Аз съм запомнил 1967 година бех в Одеса командировка и влезнах в една православна църква. Църквата до вратата беше пълна с народ и всичко беше на колене. Всичко, деца, старци, жени, всички жени беха с кърпи. Това ми направи впечатление. И аз като отворих на вратата, спомня си като сега, една жена се обърна към мене и аз стоях прах и заслушах, чете се Евангелието. Чете се Евангелието и целият народ е на колене. А тук се чете Евангелие, шу-шу-шу-шу, слушате си телефона, говорите с един с друг, ами какво беше, как си, що си. Моля ви се, чете ли се Евангелието, все едно в момента говори Святия Дух или... Аз съм само високоговорител, а думите са на Святия Дух. Добре, да се изправим и да почнем. Слава да бъде името Ти, Господи, благодарим Ти, че ни даваш тая възможност да се съберем в Твоето име, да се спомним за Твоите страдания, да се спомним за Твоята смърт, благодарение на които страдание и на която смърт ние сме живи и имаме тая надежда, че ще бъдем вечно живи, че ще бъдем с Теб, с Твоите свети и с Твоите ангели и ще гледаме славата Ти, която Твой Небесен Отец Ти е дал преди сътворението на света. И затова Те молиме с Твоя Дух, ръководи това събрание. Бъди между нас. Прости ни, че сме забравили, че Ти си между нас. Че сме забравили и забравяме и се занимаваме, както Ти ми каза в съня, с празни работи. Занимаваме се с празни, безполезни, излишни работи. И затова Те молиме, помогни ми да събереме ума си, да погледнеме на Тебе, когато проводоха, да погледнеме на Твоето живо Слово, в което има дух и живот. Молиме Те, Боже, за всички тия наши брати и сестри, които са в утеснение, които сме ги написали в списъците и Те молиме за тях, болните, да ги докоснеш, да ги развържеш, да ги изцелиш, да ги помилваш. Господи, молиме Те за майката на Ани. Катя е починала, утеши майката на Катя, утеши съпруга и утеши сина и утеши дъщеря и, Господи, моля Те, утеши ги. Аз вярвам, че тя е при Тебе, защото повярва, защото направи отричане по мирния договор и Ти си ни дал обещание. Всеки, който се свърже с мирния договор и изповяда греховете си, приемете за Свой Господ и Спасител. Ти ще му бъдеш Господ пред цялата вечност. Амин. Молиме Те, благослови и другите болни, които ние сме ги казвали много пъти тук пред Теб. Моля Те да ги помилваш, да ги благословиш, да ги изцериш, да ми дадеш, Господи, изходен път, а тези, които си ги изцерил, да ги опазиш. Защото виждаме, че има врагове, които са готови заради гнусна печалба да ги обредат отново, за да ги погубят. Ние Те молиме да пазиш домовете ни, ние Те молиме да пазиш църквите ни, ние Те молиме да пазиш страната ни от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения, влачища и други бедствия, торнада, катастрофи по пътищата. Молиме Те, Господи, Ти знаеш истината. Ето хората изповядват се, когато са децата им на село, там при добитъка, при овците, при козлетата. Нямат кърлежи, като дойдат тук в София и се пръснат по градините и се налепат кърлежи по тях. София не произвежда кърлежи и ние Те молиме, ако има такива престъпници, които пръскат тия кърлежи и тревите на София, да бъдат разкрити. Амин. И наказани да посегат на здравето на дечицата на България. Молиме Те тия нечестивци да бъдат разкрити. Мощен и силен си да ги разкриеш. Всичко е в Твоите ръце. Молиме Те също така за катастрофите по пътищата. Ние знаем, че няма да спрат. Няма да спрат земетресенията. Няма да спрат бедствията, защото Ти си казал, че всичко това трябва да стане. Но едно Те молиме. Ако има земетресения, ако има катастрофи, ако има бедствия,
да няма жертви. Амин. Благодарим и ти и за тая катастрофа, където се обърнал този автобус. 16-17 души са ранени, но няма нито една жертва. Ние те молиме, Господи, да не допускаш да загиват хора по пътищата, да не допускаш да загиват от бедствия, да не пускаш, да не допускаш да загиват от коронавирус и от други заболявания. Молиме те за всички твои люди, за пастирите, за учителите, за свещениците, за митрополитите, за патриарха на България. Молиме те, Господи, и за президента на България. Ето, чуват се гласове, обвиняват го, че върши престъпления. Ние не знаем, не сме тия, които ще съдим управниците на България. Молиме те, ти да се застъпиш за истината. Амин. И тия, които са истински престъпници, те може и да са обвинители, тях да ги разкриеш. А невинните да ги защитиш, защото знаем от историята, че още от първите векове са започнали да обвиняват християните в несъществуващи престъпления, в аморален живот, за да бъдат преследвани. И днес вършат същото от тия престъпници. И затова те молиме да ги докараш до покаяние. И да ги разкриваш. Благослови България. И нека бъде твоята воля за България, но не допускай кръвопролитие в България. Не допускай да се избиват брата и сестри. Ако е волята ти, спри това безумие в Украина, или както е казал президента на САЩ, тая месомелачка, където вече смля над 100 мъже руски войници. 100 хиляди руски войници избити в Украина. Ние те молиме, Господи, да спреш това безумие и тая война. Смили се над Украина, смили се над Русия. Ти си ни заповядал, но ние сме забравили. 1981 година, 26 април. Молете се за Русия, молете се за Украина. Молете се за Русия и Украина, но не сме се молили и не сме ти изпълнили, Господи, твоята заръка. Сега те молиме с закъснение. Смили се над Русия, смили се и над Украина. Смили се над нашите брати и сестри в Русия и в Украина. Ето аз си спомням, ти си ми запечатил, той е спомен в Одеса. Всички на колене, това са мои брати и сестри и сега ги обстрелват. Тие, мои брата и сестри, ги обстрелват. Господи, ние те молиме да ги опазиш, да ги защитиш. Молиме те за братата и сестрите по целия свят. Утре ще бъде рождената дата на твоята църква, раждането на църквата. Ние те молиме по целия свят, където ще се празнува Петдесетница. Изливай духа си върху присъстващите. Изцерявай болни, насърчавай отчаяни и отпаднали. Молиме ти също и за сиромасите, за преследваните, заради вярата. Молиме ти за тия, които са в отеснения. Бъди с тях и бъди бърз помощник. И се отново те молиме, души святи, дойди на това наше събрание. Както на Петдесетница слезна в горницата, така следи сега между нас и ти ръководи това събрание. Нека да бъде твоята воля, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото ти име. Амин. Да се изправиме сега Ани, на която ви кажа, че майка е починала. В момента е настинала, не знам какво е станало. Много е зле, много висока температура. И Лора ми е добре. Да се помолим за Лора и за майка й. Майка ти какво, добре ли? Кръката не може да иде. Да се помолим за Ани, за изцерение и за Лора да се помолим. Направо щях да умра, значи завчера така ми сдигна кръвното до 8 часа, не можах да спя и с майка ми се молихме. Понеже не си пия лекарството, не се храна. Не си пия лекарството? Или ти не си пия? Не се храна лекарството и не си пих лекарството.
Ама, вижте сега, не може, ако имате вяра, може да минавате без лекарства. Но ти лекарства, пише Библията, Господ даде лечебни свойства на тревите. И тия лекарства се изличат от тревите, от билките и тия лекарства са за добро на хората. Ама те боли стомаха, ема. Докъсно седяхме и ми е много лошо, знам върва. Добре, Господи, молим ти за Лора. Молите и цария, но преди всичко прости греховете. Молиме ти за Лора, каквото е съгрешила. От малко момиченце до този момент, с думи, мисли, дела, поведение, молите да й простиш. Измий я своята кръв, измий сърцето й, очисти сърцето й. Измий ума й, измий паметта й и очисти я. И освети я, Господи, помилвай я. Сине Давидов, моля те сега да я докосне с твоята прободена десница и да мине сила от тебето на главата и до пръстите на краката и тя да бъде изцерена. Изцери я и помилвай я, Господи. Смили се за нея, Исусе, сине Давидов. Милост, Господи, помилвай я. Моля ти се, смили се. Смили се за род, за нола, но... За... Лора, може би трябва и Нора. Амин. Господи, молим те и за Емилия. И за Аните, молим сега, Господи. Нейната майчица е починала, може би е участвала в погребението. Тя я погребава там на някакво село в Плана. Какво е станало, не знам, но е починала, но се е разболяла и е много болна. Молим те, Господи. Днес е задушница, православните и католически църкви празнува задушница. Ние вярваме, че човек не умира, умира тялото му, умира дрехата му, но душата остава и затова ние те молиме. За Катя, каквото ти е съгрешавала, бъди милостив към нея, ако нещо е съгрешила против някой от нас, ние от сърце им прощаваме. И те моли да я приемеш в вселената на праведните, да й простиш греховете, а нейната дъщеричка и нейния син, опази ги, благослови ги и цери ги. Молиме те за Ани, Господи, да падне температурата. Болесни духове, в името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядвам да се махате от сестра Ани. Напуснете тялото й, напуснете сърцето й, напуснете душата й, напуснете духа й, освободете я и отивайте там, където Бог е определил място за вас. Молиме те, Господи, смили се на Тани и цария съвършено. Молиме те и за Алекс. Молиме те за Александър, Господи, той има проблеми, изнервене. Защото има проблеми в работата и много хора се оплакват, че ги притискат, че ги товарат с по-голяма и по-голяма работа и ги съсипат от работа. Ние те молиме да защитиш и да опазиш и да дадеш сили на Алекс, сили на нашите брати и сестри, които ги притискат в работата и ги измъчват. Моля те да им даваш сили да устояват. Господи, слава да бъде на името ти. Милост за Ани и за Александър. Помилвай ги, благослови ги и цери ги, Господи. Смили се на тях, смили се над родителите, над бащата на Ани, над бащата на Алекс. Господи, помилвай го да познае истината. Ето той беше на сватбата и ми казва, благодаря ви за хубавия ритуал. Но не е само ритуала, трябва да се обърне и да извика към тебе, за да бъде спасена душата. И да бъде записано името Игор на небето. Господи, запиши името на този човек и благослови него, благослови целия му дом и род. Слава да бъде на името ти. Благослови ни, помилвай ни, Господи. Молиме те за тези, които не могат да дойдат като Маргаритка, като други, които искат, но не могат да дойдат, защото са болни там, където са. Посети ги в домовете им, изпълни ги с сила и благодат. Слава да бъде на името ти. Не знам защо ме е търсил брат Станко. И ако има там проблеми с брат Станко, с
Валя, съпругата му, с някои брати и сестра от Дупница, посети ги, благослови ги, изцери ги, помилвай ги. Това е което можем да направим за тях. Но ти си който можеш да ги изцериш, ти си който можеш да ги благословиш, ти си който можеш да се переш там, ако има и противници, които воюват против църквата, които настройват християните едни против други, които ограбват вярата на християните, да ги разкриваш и изобличаваш, Господи. Слава да бъде името Ти. Молиме Ти сега, благослови ни, помилвай ни и с нас остани. Амин. Ако има някакво откровение за Ани и за Флора, може да ги кажете. Не, за Ани няма да казвам, а за Ани, понеже е тежко болна, нагънете Библията. За кой? За Ани. И е така нагънете страници, все едно са били мокри и са нагънете страници в Библията. Забелязано се е никъде, Теменушка, къде отиде? Тук ли? Ако се чуе... А я няма Теменушка, бе? Тук е. А тук е сигурно отиде? Жоро е тук. Ами като дойде. А, ще дойде. Отидем сега да си сипе. Ако се чуе с нея, това вижда, това да й каже. Подгънати са листове от Библията. Нагънати. Значи има малко нещо... Към Библията трябва да се обърне, да може да си е забелязала некъде някои неща, са и направили впечатления. Нали? Сега, какво да ви кажа, тежко е на нея, майчицата и си е заминала, нали? Всеки от вас и знае, майка като се разделя с майка си, не е толкова лесно. Но Бог да е на помощ да я утеши, защото ние сме безполезни утешители. Ние сме едни безполезни утешители, утешаваме, ама Святия Дух е това, който може да ги утеши. Кажи. Понеже ти каза за Лора и тя поиска, като се молеше да прошка на греховете, дойде благодат. Да. И след това виждам... Дойде сила и благодат, когато се молихме за тебе. И аз усети, нали, че дойде. Повярвай, че Господ ти е изцелял. И след това видях е това нещо. Знака за проценти. Какво означава? Ами колко процента от времето си отделя за Господ? А така ми идва в мен. Той вижда процент. 5% или 1% отделяме за Бога. След това ми се мога да съм малко морена и викам царя, като морих, нямам време и така съм. Ще дойде време, когато Господ ще каже, къде сте? Не съм ви виждал, не ви познавам. Бех в църквата, вас ви нямаше, ама нямах време. Бех на молитвеното събрание да се молите, ама нямахме време. Ели това, което Деян е видял, това събрание, както тук, нали, Господ си излиза и си отива, когато ние не сме в изправност, той е видял също видение за църквата в Подуяне. На молитвеното събрание в Подуяне. В бели дрехи облечен, аз вярвам, че това е Исус, стои, наблюдава ги, стои, чака, накрая отваря вратата и се излиза и затваря вратата. И тогава идва един дявол и им се присмива, защото те викат, крещат, заповядват, заповядвали са България да нема нито един дявол, Господ да изгони всички дяволи от България, България да нема нито един дявол, да нема земетресения, да нема това, което ние го искаме. А няма да станеме, брат. Исус казва, че ще има. Исус казва, ще има земетресения, ще има това, бедствия. Сините небесни ще се разклатат. Ние, Господи, да не се разклатат сините, това да не бъде. И няма да стане, защото Той го е казал, че ще стане. Хората ще бъдат зли, няма да... Пише какви са. Нечестиви ще бъдат хората. Ще бъдат непостоянни, нечестиви, не ги интересува. Работата им. Кажи какво искаш. Молете се за мене, Бог да ми прости, че малко се мола и малко чета. Какво ли ти? Бог да ми прости, че малко чета и малко се мола. Бог да ти прости, че малко четеш и малко се молиш. Сега ще четеш малко повече, моли се малко повече, види, че изпитите ще върват по-лесно. Вижте, казвам ви от опит. Когато работех и тръгвах, примерно в един някакъв час, за да стига на време, в завод 6 септември работех, на вратата имаше
Значи картони, имаш си картона, натискаш так, картона ти удари, колкото са си влезнал на работа. И виждам, че ще закъснея. И не се моля. И бързам. И закъснявам. Виждам, че ще закъснея, защото вече минават 5 минути превив. Заставам на молитва. Господи, моля ти се, помогни ми през днешния ден, да не те оскърбя, да не се греша. Моля те, пази ми от Сатана, пази ми от духа на Антихриста, на лъже пророка, на лъже братя, на лъже учители, на еретици, на магиосници, пази ме. 5 минути молитва. Тръгвам. Стигам на време. Всички светофари на зелено пред автобуса. Бог подрежда и стигам на време. Закъснял съм 5 минути и като ги дам за Бога, Господ знае какво да направя. И затова отделяйте време за четене на Словото. Нали ти не чух? Има видение, докато се молехме за Ани, листа от Библията, които са прегънати. Напрегънати. Значи аз така го разбирам, може да не е това. Да. Все едно е потопено. Е така нагънати. Да. И това се това е на вълни. По-скоро на бръчкане. Според мен е така го разбирам. Повече да чете Библия. Особено сега в този момент. Майка е починал да се хвали да види, да почне да чете. Сестра ми някой подарил на времето един нов завет. Тя вземала новия завет, отваря новия завет, на те, той я роди, той, он я роди, он я и тя ви. Абе, какво ме интересува, кой кого е родил? Какво ме интересува, кой кого е родил? Оп, и в библиотека. И ви като почина, мъжа ми, Господ ще е казал. Ти да ги вземах. И като почнах да чета, и като се забих в Евангелието и в Библията, и тогава нещата се променят. Защото това съм го чул пък от свещеника долу към Арци, казва, хода, благовествам по кръчмите, по кафенето, по магазините, говоря на хора. Никой не иска да вярва. Обаче като някой умре в това семейство и застане там пред ковчега на ближния си, всички слушат. Тогава са настроени да слушат. И тогава слушат. И аз им казвам, ей, синове, дъщери, внуци, приятели, аз и вие, всеки един от вас ще легне в този ковчег. Ще дойде време. Сега си мислите, той си заминава, аз тъй съм жив. И ти ще легнеш. И ти ще застанеш пред Божия престол. И ти ще отговаряш за делата си. Какво си дробил, какво си вършил, какво си говорил. Тогава вика слушат. Тогава слушат. Защото са разорена почва. Затова е така и с Ани, така и с Алек, с брати на Ани. Господ да бъде с тях и да ги изцери и да ги помил. Добре, една песен да почнем да пеем. 23. Сега желая спасе мой, смирено кротко спросто дай, да споря Бог завета твой, твоята смърт да помена, твоята смърт да помена, да е за мен тело, то ти.
манастирите, животворящи дух свети, знаете деца, утре е 50-та, а 800 и кой беше? 5. И 5. Добре. Живи Творящи дух святи, Oh, yeah.
Велика любовта към нас и грешните, трябва да не забравяме тия думи. Ами, днес имаме по-дълго служение, ще продължим с Божието Слово. Утре е ден 50-ница и ние ще прочетеме какво се е случило на този ден. Когато настана ден 50-ница, те всички в единомислие бяха заедно. И внезапно биде шум от небето, като чинеше силен вятър и напълни цялата къща, дето седяха. И явиха им се езици, като че огнени, които се разделяха и се спряха по един на всеки го от тях. И всички се изпълниха с Дух Свети и начинаха да говорят на други езици, според както Духа им даваше да изговарят. А в Йерусалим се намираха юдеи, човеци набожни от всички народи под небето. Когато стана това шум, събра се много народ и се слиса, защото всеки ги слушаше да приказват на неговия говор. И всички се чудиха и маяха, думайки помежду си, тия, които говорят, не са ли всички галилейци, а как слушаме всички своя си роден говор, ние, партияни и мидяни, саламити и жители на Месопотамия, юдеи, Кападокия, Понт и Асия, на Фригия и Памфилия, на Египет и ливийските страни, съседни на Кириния и дошлите от Рим, както юдеи, тъй и прозелити, критяни и араби, как слушаме тях да говорят на наши езици за великите Божии дела. Всички бяха смаяни и в недоумени. Думаха един други му, какво ли ще е това? А други се присмиваха и думаха със сладко вино са се напили. Тогава Петър си изправи 11-те, издигна глас и почна да им говори. Мъже юдеи, вие всички, които живеете в Йерусалим, нека ви бъде известно това и внимавайте на думите ми. Тия не са пияни, както вие мислите, защото е третия час през деня. Но това е реченото чрез пророк Йоила. И ето последните дни, казва Бог, ще излее от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчестват, младежите ви ще виждат видения, старците ви ще сънуват сънища. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излея от моя дух и ще пророчестват и ще покажа чудеса горе в небесата и личби долу на земята, кръв и огън, дим и пушек, слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи великият и славен ден Господен. И тогава всеки, който призва името Господне, ще се спаси. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Мъже и израелтяни, и слушайте тия думи Исуса Назорея, мъж засвидетелстван пред вас от Бога със сили, чудеса и личби, що ги Бог стури чрез Него между вас, както и сами знаете. Него по определената воля и предведение Божие предаден, вие хванахте и след като приковахте с ръце на беззаконица го убихте. Но Бог го възкреси, като освободи от родилните болки на смъртта, понеже тя
не можеше да го държи, защото Давид казва за него: винаги виждам пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, за да се не поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, и още и плътта ми ще почива в надежда, защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще допуснеш Твоя светия да види тление. Ти ми си дал да позная пътищата на живота. Ти ще ми изпълниш с радост чрез лицето си. Мъже, братя, нека е позволено да ви кажа смело за патриарх Давида, че той е и умря, и биде погребан, и гробът му е у нас и до днес. И бидейки пророк, и знайки, че Бог му беше със клетва обещал от плода на чреслата му да въздигне по плът Христа и да го постави на престола му. Предвидя и каза за възкресението на Христа, че душата му не бе оставена в ада и плътта му не видя тление. Тогава Исуса Бог възкреси, на което всички ние сме свидетели. И така, той след като виде възкресен с Божията десница и прие от Отца обещанието на Святаго Духа, изля това, що вие сега виждате и чувате. Защото Давид не възлезе на небесата, но сам говори: рече Господ, Господу моему седи от дясната ми страна, доглед туря твоите врагове подножие на нозете ти. И тъй, нека на здраво знае целият дом Израилев, че тогава Исуса, когато вие разпнахте, Бог направи Господ и Христос. Като чуха това, на сърце им стана умилно и казаха на Петър и на другите апостоли: какво да направим, мъже, братя? А Петър ми рече: покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа за прошка на греховете и ще приемете дара на Святаго Духа, защото за вас е обещанието, за вашите деца и за всички далечни, които би призовал Господ Бог наш. И с много други думи свидетелстваше и ги приканваше, думайки: спасявайте се от този опак род. И тъй, които приеха на драго сърце думите му, кръстиха се и си присъединиха в оня ден около 3000 души. И постоянствуваха в учението на апостолите, общуването и хлеболоменето, и в молитвите. Страх обзе всяка душа, защото много чудеса и личби ставаха чрез апостолите в Йерусалим. И всички вярващи бяха заедно и всичко им беше общо. Продаваха имоти и стоки и разделяха ги между всички, всеки му според нуждата. И всеки ден единодушно престояваха в храма и, преломявайки по къщите хляб, хранаха се с весело и чисто сърце, като хвалеха Бога, и то бяха обични на целия народ. И Господ всеки дневно прибаваше към църквата такива, които се спасяваха. Амин! Амин. А може да седнем. Това е втора глава от Деяния на апостола. Така, утре България и половината свят, православен, евангелски, те се празнува този ден. Слизането на Святия Дух между апостолите. Тук искам да обърна внимание на това, че това, което ми направи впечатление тук. И Петър им рече: покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа за прошка на греховете. Чуйте го това слово. Защото баптистите казват, че кръстението не е за прошка на греховете.
кръщението е само някаква документация или някакво нещо за прошка на греховете. И всички ония, които проповядват децата да не се кръщават, остават децата им да не бъдат с простени грехове, а чакат, нали? Чакат да дойде време. Но тук ще поговорим и за кръщението, като силен вятър и се явиха огнени езици. Това не се е повтаряло след това, понеже някой казва, един път е слезнал Святия Дух и край. Не един път, много пъти е слизал, в Самария слезна, дома на Корнилий слезна, в Ефес слезна, на много места е слизал и върху мен е слизал. Казвам го с пълна отговорност това, което говоря. Бех в Сантьяго, бех се качал на едно самоходно шаси и беше на задушница. Днеска е задушница. Панира се намираше в някакъв много голям парк в Сантьяго. Алеите в този парк беха пълни с народ. Хората ходеха по алеите, беше свършила задушницата в гробищата и те обикаляха по алеите. Аз бех се качил на едно шаси. И изведнъж ми изпълни Святия Дух с голяма сила и аз заговорих на техен език, на испански език. Никога не съм учил испански език до тогава, разбира се, след това съм се заинтересувал. И когато извиках от шасито, не знам какво съм извикал, хората, които вървеха по алеите, изведнъж се заковаха на място. Представате ли си, тия алехи всичко спира и всичко се обръща към мене. Обърнаха се към мене и дойде един младеж, Марселино. Дойде при мене, усмихна се и каза: «Аора ел ора до ноестро муерте амин». И аз от това разбрах само амин. И започнаха да ме разпитват там нещо, обаче това беше само едно изречение. Значи понякога Святия Дух дава думи, които са за мен неразбираеми, но за другите разбираеми. Обаче от тук си вадат извод братята баптисти и казват: тия езици, които говорят петдесетите, не са от Бога, защото те са неразбираеми. Те са неразбираеми. А тук казват, нали, от Кападокия, от Ниневия, от не знам къде, от целия свят са дошли и те ги чуват на различни езици да изговарят по няколко изречения на техните езици, без да са говорили тия езици. Но тук ще прочетеме за това, че това, което твърдат тия пастири, не е така. Те казват, че ако си кръстен Святия Дух, трябва да говориш на разбираем език. Обаче тук четем нещо друго. Стремете се към любовта, показвайте радост за духовните дарби, особено на пророчествите, защото който говори на език непознат, той не говори на човеци, а на Бога, понеже никой не го разбира, а духовно говори тайни. Значи, когато някой говори на непознат език, може този език да е непознат за другите, за тия, които присъстват. Но той е познат, той със същите думи, които ги има на той или он език. Но това, което той говори, говори тайни на Бога. Какво означава тайни на Бога? Означава, че този език е кодиран и само Бог може да разбере какво този човек говори, макар човека да не знае какво говори. Но духа му говори тия тайни. Грешката, която се проповядва пък в 50-те църкви е, че когато ние говорим на непознат език, Святия Дух говори тайни на Бога. Това не е верно. Между Святия Дух и Бога няма тайна. Разбирате? Моя дух, човешкият дух, говори тайни на Бога, които Святия Дух му дава да говори. Тайни на Бога. Дава му как да се моли, дава му какво да каже. Самият дух, нашия дух, усеща много неща и знае много неща, които ние ума ни не знае. Нашия дух знае много неща, които ума ни не знае. И ума ни не може да ги възприеме. И тук какво казва пророка и какво казва апостол
Какво ще стане, като дойде Святия Дух? Младежите ще виждат видения, а старците ще сънуват сънища, ще сънуват пророчески сънища. И днес, когато младежите виждат видения и когато старците сънуват пророчески сънища, никой не ги приема. А тия, дето не ги приемат, казват, ние имаме Святия Дух. Ние имаме Святия Дух. Ако имате Святия Дух, защо не ги приемат? Защо не приемате виденията? Защо не приемате откровенията? Ами защото не ви харесват. Защото ви искате Святия Дух да ви величае, да ви гаделичка слуха. Ма няма да стане. Няма да стане. И затова тия, които не приемат виденията, не приемат откровенията, те ще си намерят човеци, които да им гаделичка слуха и към басни ще се обърнат. Така казва апостол Павел. Те ще се обърнат да слушат басни. Ще им разказват хубави, красиви неща. Не се притеснявайте. Не се притеснявайте като видението на брат Даян. Увеселителен влак. На гарата има увеселителен влак. И оттам тичат християни, особено младежи, млади християни, тичат на увеселителния влак. Напълва се влака, качват се на влака и влака тръгва с голяма скорост. И разбират, влака пътува към ада. Крайна спирка преизподнята. От скачането, от дрипането, от танцуването право в ада. Защо? Защото не искат да слушат. Ето, ако почна да ви говоря колко сънища са ми дадени, колко видения са ми давани, да отида и да кажа на пастирите, единственият пастир, който ме е послушал, е пастир Павел Игнатов. Единственият. Всички други отвърлят. И всички други патят. Едни умират, други си заминат, други закъсват, нали? Защото не иска да послушат. А ето тук го пише. Ама те искат тия видения да се дадат на пастирите. И те казват, ако Бог ще говори, той ще говори на пастира, на дякона, на патриарха, на митрополита. Той ще говори на свещеника, няма да говори на тебе. Няма да говори. Ама тук не пише така. Тук пише на младежите. А младежите не са нито пастири, нито владици, нито патриарси. Те просто са младежи. И Господ им говори. И Господ им говори. И ето ние виждаме, тук има един младеж. Напоследък Господ му говори и му дава много точни и ясни видения и откровения. И ясни, точни откровения. И ако не се съобразяваме, горко ни. И кога ще се спасат, защото ние проповядваме и аз съм го проповядвал. И аз съм го проповядвал. Нали? С Димитър Куличев подидахме при един пастир в Банско, който плачеше и казва, умирам и аз знам, че няма да бъда спасен. Ма чакай ме, брат. Куличев стои мълчи, аз му казвам. Ама писано е. Който призове името Господне, той ще се спаси. Призови името Господне, ще се спасиш. Той вика, не е така, брат. Това става за невярващите и това става накрая. Разбрахте ли ми? Ето тук пише. Кога ще стане? Когато слънцето потъмнее, когато месечината не си даде светлината, тогава, когато силите небесни се разклатят, тогава, нали, който призове името Господне в тая паника и каже, Господи, помилвай ме, спасява се. Само, че той нема, някои хора нема да могат да кажат тия думи. Нали, аз толкова казах, не знам тук как казах ли ви, че аз съм свидетел на много такива хора, които не могат да призоват името Господне. Просто не могат. Вързва им се езика. Не могат. Им казвам, повтори след мен. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях. И той казва, кръвта и не може. Езика му се връзва. Извикай, Господи Исусе Христе, помилай, Господи, и не може. И един от тях
който беше дошъл да се моли у нас, беше от Монтана, казва: аз тия не знам писанията, не ги знам, но аз съм православен християнин, аз се моля с Отче наш и с символа на вярата и така нататък. И аз: добре, изправи се, викам, тук, изправи се, той се изправи, айде сега, повтори след мен, прекръсти се, в името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. И той застана в името и до там. В името, леле, хиляди пъти съм се кръстил, какво става с мен? Не може и не можа. И му казвам: приятелю, ти и твоите синове сте антихристи и вие сте дошли тук сега да ви изпробвате и да ви изпитвате, ама няма да мине номера. Покайте се, защото пътувате директно за ада. Пътувате директно за ада. Съжалявам, че го повтарям този случай. Е там, на улицата, е там, точно пред вратата на големата църква, стоеше един мой приятел, мил брат. Той беше завършил духовна академия, беше завършил семинария преди това, Панчо го познава. Той сега е покойник. И аз съжалявам, че трябва да кажа тия неща, но го и каза, за да му се прости този грех. Господ да го помилва. Беше събрал младежите там и им разказваше, им говореше и казваше: младежи, не се притеснявайте, секса е даден от Бога. Сега един младеж, който идваше при нас, е казал на една сестра, че след като извърши блудството, след това се чувствал облагороден и готов да извърши много благородни дела. И затова и казва: дай сега ние да я свършим тая работа, да видиш какви благородни дела ще почваме да вършим. Кой да уговори от устата на този човек? Сатана. А за съжаление и на него му се дават видения. За съжаление. А той па беше завършил духовна семинария, па и духовна академия. И е тук говореше на младежите. И аз идвам, но той е с гърб към улицата, откъдето идвам, тротоара, и застанах до него и го чувам какво говори. И казва: не се притеснявайте, брата и сестри. Секса е най-големото блаженство, което Бог е дал на човека, и вие не бива да се лишавате от секса, защото секса е даден за тялото, а то тялото ще умре. Важното е да спасим душите. За съжаление, на Данчо ми е писал SMS. Аз съм Данчо, тролейбусния шофьор. Тролейбусния шофьор, Данчо. Когато е оправил тоягите там на неговия си тролей, негов колега отзад го ударил със следващия тролел и му беше смачкал тук костите. Явно го е направил нарочно, или па са му казали: удари го, това да го смачкали. Но Данчо ожива. Оживя, ожени се на брат Иван и стара Мария за дъщеря и замина за Испания. Антинея. Но Антинея преди това беше женена за друг мъж и той беше изгонил, бех се развели. И я питам: ти, защо ти изгони мъжът? Ми: защото му изневерих. А защо му изневерих? Защото бех, вика, на една женска конференция в Кричим. И дойде една пастирка и каза: скъпи сестри, тялото ни е дадено за удоволствие. Не се лишавайте, вика, от секса. Не се лишавайте да правите секс, когато сте неразположени. Тогава пък изобщо няма да забременете и тялото отива в земята. Важното е да си спасите душите. Не се притеснявайте, че изневерявате на мъжете си. Това няма никакво значение. Това тяло ще отиде в земята. И аз си повярвах, вики, и почнах да изневерявам на мъжа си. Мъжа ми ме пана, наби ме и ме изгони. Ето резултата от тая пастирка.
А та пастирка къде ще се събуди? А друга една сестра на Петър, на сестра Милка, и тя е била на тази конференция. И тя пък почва да правят сек по време на Мезиса. И се разболяват двамата и синове. И ги закарват синовете и лекарите казват, трябва да им отрежаме тестиците. Разбирате ли какво става? Вие си мислите така. Това слово Мойсей го бил казал, то било за евреите. Така ли? За евреите ли са? И какво прави той сега, моя приятел, тук и казва, не се притеснявайте, бе, младежи. Всеки сега Господ го е дал. Не се притеснявайте. Едно момиче, второ, с което си видишете и така нататък. Защото и се аргументира от Божието Слово. Защото Господ е забранил изневярата. Забранил е блудството. Обаче има изключения. И той казва на пророк Исаия, иди си вземи жена блудница и придоби чада от блудница. И придоби чада от блудница. Ето, Бог заповяда да отидеш и да си вземеш блудница с жена. Не девствена, а блудница. Виждате? Ето, Бог го одобрява. И Самсон, като отиде при една блудница и после и излезна от там и взема портите, изкърти портите на филистимския град, изхвърли ги и ги качи горе на хълма и Святия Дух не беше го оставил. Той беше ходил при една филистимка, блудница, проститутка и въпреки това няма проблем. Не се притеснявайте. И аз го фанах за работа отзад и той се обърна. И викам, кой е твой спасител? Исус или Самсон? И той само каза, кой е твой спасител? Вие разбирате ли, че последно време някой няма да могат да кажат Исус? Няма да могат да кажат Исус. Това последно време. Но този човек няколко дни преди това, той имаше самочувствие, беше свещеник и бил пастир, беше станал, макар че искаше да го назначат към 50-та църква, а Иван Зарев му беше отговорил, не може да те назначим, ти си бил поп. Щом си бил поп, не можеш да бъдеш пастир. Но не знам, некъде беше пастир. И един ден се позвъня, трябва да ви кажа, че го преследваха другарите комунисти, гонеха го. Знам, че той се е крил, бегал е по Витоша, там е спал некъде. Има там един манастир в Кладница и там е спрал при монахините. Идваше дома, нощно време, аз съм го прибирал и спали при мене. Но една вечер, чух както си седех, чух глас. Идва при тебе, но повече не му помагай, защото Господ твой Бог го отхвърли. И се звъни на вратата. Той застава на вратата, както винаги. Съм го приемал, обаче беше някакси наежен, настроен и казва, идвам, Господ ме праща, за да те изоблича. Вика, много добре, заповядай, седни. Седна и той почва. Казва, почвай да ме изобличаш. Господ казва, че ти си голям грешник. Истина е. Господ казва, че ти много пъти се съмняваш. Истина е. Господ казва, че ти не вярваш в Бога. Скочих от стола и викам, лъжеш сатана, вярвам в Бога. Той се изсмя и се изкикоти. А сега ме чуй какво Господ казва за тебе. Малко преди да дойдеш, аз чух гласа на Святия Дух, който ми каза, идва при тебе, но повече не му помагай. Защото Господ Бог твой го остави. И той се разрева с глас, започна да реве, да пищи и да реве, целия в сълзи.
обърна се, отвори вратата и си отиде. И повече не съм го видял. Замина за чужбина, стана такъв свещеник в Америка, върна се и почина. Не съм го видял. Разбирате ли какво може да се случи? Така че това проповядване на някои евангелски специалисти, спасен за винаги, спасен, не е вярно. Спасен, който стои до край. Спасен, който стои до край. И сега, тук ви обръщам внимание на това, защото миналата седмица сънувах сън. Али мисля, че долу го казах, не помня, тук призвах, казвах ли го, че е последно време и настава мрак. Ето, тук го пише. Нали? Какво ще стане? Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв. Слънцето ще се превърне в тъмнина. И аз сънувам този сън, че слънцето се превърна в тъмнина. И тогава, чувате ли? Тогава, тук пише, и тогава, когато слънцето се превърне в тъмнина, всеки, който призове името Господне, ще се спаси. А не сега. Не се притеснявай. Кажи, Господи Исусе, помилвай. О, готов, спасен си. Тогава ще бъде спасен. Защото някой няма да могат. И в този сън аз се намирах на някакъв площад, имаше евангелизация, проповядваше някакъв мъж, красив, хубав, облечен в лъскав костюм. Костюмът беше лъскав, някакъв такъв бежаво, някакъв цвет, много красив. И мъжът беше много красив. И настана тъмнина. И аз започнах да викам на хората, призовавайте името Господне. Тичам при него и казвам, призови името Господне. И той каза, Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме. И оп, светлина дойде при него. И светлината, той застава в светлина. Влизам в някакво помещение, като църква може би, и викам, вътре тъмнина, призовете името Господне. И двама мъж и жена започнаха да се молят, Господи Исусе Христе, Сине Божи, Господи Исусе. И настана светлина вътре, но тая светлина не е от слънцето, а тая е светлината на Исус. След това се намерих при някакъв хълм и там викам на някакви мъж и жена отгоре, призовете името Господне, и те призовават, Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилвай ме. И застава около тях светлина. И тичам при пастира. И му викам, призови името Господне. И той, призови името Господне. Не може. И си остана в тъмнина. Си дойде време, когато няма да може да викам Исус. Няма да може ви. Защо? Защото духа на Антихриста ще ни заключи устата. Ще ни заключи, като на този брат от Монтана, не може да каже в името на Отца и Сина и Святия Дух. Ето, говоря го пред Бога. Говоря ви това пред Бога, което аз съм го изживял. Не може. Как е възможно? Аз съм православен християнин. Ти си православен, ама служиш на Антихриста. Служиш на Антихриста. Така че Господ е същия. Днеска говори. И днес говори. Как? Директно. Идва при тебе, не му помага. Защото Господ, Бог твой го отхвърли. Не знам кой е направил, за да го отхвърли Господ. Чухте какво е направил. Проповядва, че секса не е грех. Че младежите може да си вършат секс, да си правят какво си искат, не е проблем. А какво пише в Откровението? Какво пише там? Блудниците, прелюбодеите, магиосниците, убийците. Кои беха още? Лъжци. Който обича да мръсне. Мръсници, убийци, страхливци също. Кръците. Лъжците, които обичат да лъжат. И лъжците, които обичат да лъжат. Ще се събудат в огното езеро. И там ще бъде плач и скърцане с зъби.
Там ще бъдат. Затова ви казвам, блудници, покайте се. Прелюбодейци, покайте се. Не знаете кога ще ви призове Господ и къде ще се намерите. Защо е Бог милостив? И сега, наистина, оправданието на такива брати и сестри е. И Давид прелюбодейства, какво от това? И Самсон прелюбодейства. И какво стана с Самсон? И какво стана? Избодоха му очите. Няма, не минава така гратис. Ама Давид прелюбодейства, ама вие направихте ли това, което Давид направи? 7 дни. Ни хлеб, ни вода, ни спане, ни дене, ни нощте, викаше и пищеше пред Бога. За да запази Господ детето, родено от блусо. Запази ли го? Не го запази. И въпреки това, от Давидовото потомство дойде нашия Спасител. От блудницата, която показа пътя на съгледвачите, от Ерихон дойде, нали, тя е също в потомството, откъдето идва Господ Исус Христос. Ама апостол Петър се отрече. Апостол Петър се отрече три пъти. Добре, апостол Петър се отрече. Ама горко плака. Ти плака ли, когато се отрече? Да. Или викаш, ми апостол Петър се отрече, защо я да не се отрече? Ти плака ли тогава? Или не си плакал? Ако не си плакал, сега е време да изплачеш. Но това, запомнете, тогава става дума за когато слънцето потъмнее, ако е през нашия живот. Запомнете го да извикате Господи! И ще дойде светлина и Господ ще ви спаси. Една дума, който призове името Господне ще спаси тогава. Тогава. Но дали ще можем и да призовем името Господне? И вижте, той е Петър, който се отрече три пъти. Какво стана след като плака? След като дойде Божия дух върху него. След като дойде Святия дух върху него. След като започна да говори на нови езици. И той е говорил на езици, непознати езици, които може би той не ги е разбирал, но е говорил на езици. Какво стана? Тогава Исуса, когато вие предадохте, когато вие разпнахте, стана главен прокурор на Израел и започва да обвинява, убийците, тогава, защото и днес има убийци в България, които са убивали християни, които дори се радват, че са убивали християни, които са избивали свещеници. Не знам кой е влизал в дома ми, как е влизал, те са специалисти, нали, два пъти ми разбиват апартамента, но аз имах книгите на монахиня Валентина от Карлово, не от Карлово, от Калофер. Тя описва около 100 души свещеници, които по най-жесток начин и коварен начин са били избити. И това са най-достойните свещеници на България, които са смълчавали атеистите, които са били изпълнени със Святия Дух. И тяхната кръв вика сега за отмъщение. И тая кръв вика за отмъщение. И ние, Господи, ама бъди милостив към нас. Ако другите народи тук, ако става земетресение в Румъния, ама България да нема. Гърция може да има, ама България да нема. Нали, тук да нема. Ще има. Всичко ще има. Защото Господ го казва. Ще има. И тогава какво да направим? Мъже, братя, какво да направим? Покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исус Христос за прошка на греховете. Чуйте ме всички баптисти, кръщението не е за прошка на греховете. А тук какво е? Какво е тук? Божие слово ли е? Какво е? Или това е приумица на апостол Петър? Нема нужда да се кръщавате. Защо нема нужда? За да изпълните заповедта на партията от 1957 година, 26 декември, да се забрани кръщаването в България на деца. Заповед, решение на Политбюро. Това е изпълнение на тая заповед от пастирите, баптистските пастири, да не се кръщават деца. А, знаете, казвал съм го, на два Лаодикийски събора е записано. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема,
Анатема значи отлъчен от църквата и предаден на вечно проклятие. Предаден на вечно проклятие. Чуйте ми, пастири, които проповядат да не се кръщават деца. Да не се кръщават. Но това решение е взето 3 години по-рано, 1954 година, от Централния комитет на КПСС в Съветския съюз, да се забрани кръщаването на деца. Така че това не е случайно, това не е измислено от някой владика или от някой патриарх да се кръщават деца. И така, всеки да се кръсти за какво? За прошка на греховете. Не, не, то кръщението не е за прошка на греховете. Кръщението е важно, то е да повярва, защото който вярва в Исуса Христа, Йоанна 3:16, ще бъде спасен. Ама който вярва и какво още прави? И изпълнява това, което казва Господ. Така че ако имате деца некръстени, кръщавайте ги сега, побързайте да ги кръстите. Побързайте да се кръстите, ако не сте кръстени. Защото вие сте отстранени от Бога. Вие сте отстранени от Бога, ако... Ама Господ ми е дал уверено, че ми е простил греховете. Простил ти е греховете, но не си в съюз, не си в завет. Ако някой може да ми каже какво значи думата завет, имате думата. Какво значи завет? Има ли някой? Завет. Връзка. Един завет, пееме някаква песен. Много голям договор. Много голям договор. Това е водното кръщение. Много голям договор. Сега, ние сме свидетели, аз го казах долу, на един наш брат, който също вярваше, че не трябва да си кръсти детето. Но в крайна сметка се убеди, че трябва да си кръсти детето. И се опитваше, нали, това дете да му чете от Библията, да го кара да чете от Библията. Като му разказваше Стария Завет, че те просто са като приказки, историите с Авраам, Исаак, Яков и така нататък. Но нямаше интерес. Накрая реши да си кръсти детето. И когато вика, кръстихме детето, за нула време прочете, пите, за нула време пите, прочете. Това дете, което не беше кръстено, не го интересуваш. Като го кръстихме, нещо стана с него. Почна да се интересува от духовните неща. Затова изпълнете това, което апостол Павел казва. Първо, покайте се. Какво значи покайте се? Променете се. Променете се. Това е гръцка дума. Нали, едни казват така, се изговарят, други иначе. Тук Ради каза един, някаква пък друг начин за думата покайте се. Покайте се. Какво значи? Оставете греховете, изповядайте греховете си. Вие знаете, че Йоан Кръстител, когато кръщаваше от цяла Юдея и околностите от Йерусалим, отиваха и се кръщаваха при него. И той какво им казваше на тия, които идваха при него? Покайте се! Покайте се! И тогава дойдоха книжници и фарисеи, които читаха себе си за светци, за непогрешими. Той обаче ги върна, не ги кръсти. Той им каза, рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от идещия гняв? Идете и сторете дела достойни за покаяние. И тогава елате да се кръстите. Знаете ли кои са тия дела достойни за покаяние? Да признаят греховете си, да изповядат греховете си. Не да лицемерничат и да се правят. Аз давам десятък. Какво като даваш десятък? Аз давам повече от десятък. Какво като даваш повече? Господ да не е сиромах. Та гледа на твоя десятък. Даваш десятък, добре правиш. Но в Новия Завет ми казвам, не има десятъци. Не се заблуждавайте. Това е хитрост на пастирите, за да може да трупат парички. От десятъци. И който имаме такива сведения, обаждат ли се сестри от провинцията, от Димитровград, от къде беше? От Стара Загора. Нашия пастир казва, който дава десятък, има право да участва в Господната вечера. Който не дава,
може да идва тук на църква, но няма да посяга към Господната трапеза. Няма да посяга към Господната трапеза. Какво е това? Търговия с тялото и кръвта на Исус, който дава десетък. Давайте, не казвам ли дай, бъдете щедри за Божието дело, но се връзвате с десетък. И така всеки да се кръсти, да се покае. И тогава се кръстиха 3000 души. От една проповед 3000. А сега ние чуваме, отиват при пастирите някои брати и сестра и вика, аз повярвах, вярвам, че си Христос Син Божий, изповядах си греховете, усетих, че Господ ми прощава. Искам да ме кръстите. А, не може, сестро. Ти първо трябва да бъдеш спасен и тогава ще се кръстиш. Така ли? Това е лъжа, която се проповядва масово по някои евангелски църкви. Трябва да бъдеш спасен, за да те кръстим. А Исус казва, идете и проповядвате евангелието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, какво ще стане? Ще бъде спасен. А който повярва, но не е кръстен, не е спасен. Чуйте ме! Чуйте ме, пастири! Ще ви съди Господ съдния ден, защото лъжете българския народ, че човек може да бъде спасен без да бъде кръстен. Без да бъде кръстен. Ама! Разбойника на кръста, благоразумният разбойник на кръста не беше кръстен. Ти сигурен ли си, че не е бил кръстен? Аз не съм сигурен. Аз мисля, че той може да е бил приел Йоановото кръщение. А точно Йоановото кръщение и кръщението, което правяха апостолите за очищение, за очистване от грехове. И то го пише тук в Библията. И те започнаха да спорят, Йоановите ученици започнаха да спорят с фарисеите. Относно очистването. Очистването става чрез това водно кръщение. Отричаш ли се от Сатана? Отрикам. Отрече ли се от Сатана? Отрекох се. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се. Съедини ли се с Христа? Съединих се. И аз те кръщавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Край. Ти си вече в църквата. Вече си съединен. Не си ли се съединил? Не си ли се отрекал от дявола? Става това, което брат Деян е видял в Подовинската църква. Исус напуска църквата и те започват да се молят, дигнати ръце. Всички дяволи да напуснат територията на Република България. Всички дяволи да напуснат. Исус става, напуска събранието. Един дявол сяда до той, дето се моли и му се усмихва и му се присмива. А той крещи и вика дявола до него. Така ли ни е казал Господ? Заповядвам на всички дяволи да напуснат територията на България. Ще напуснат ли? Да няма да напуснат. Няма да напуснат. Те са в телата на магьосниците. Те са в телата на антихристите. Те са в телата на богохулниците. Те са с тях и в тях. Те са в домовете на атеистите, в домовете на безбожниците. Няма да напуснат. Кръстиха се. Нямаше нужда да чакат години. А, чакай да видим, трябва 2-3 години да завърши един курс и тогава ще те кръщава. И тъй, като приеха на драго сърце, думите му кръстиха се и си присъединиха в оня ден. Около 3000 души. Това е рождената дата на Христовата църква. 3000 души стават членове на Христовата църква и постоянстваха в учението на апостолите, в общуването, в хлебораздаването и в молитвите. И страх обзе всяка душа, защото много чудеса личби станаха чрез апостолите в Йерусалим. И всички вярващи бяха заедно и всичко беше общо. Продаваха имоти и стоки, раздаваха ги между всички и всеки му според нуждата. Този пасаж
е взет от комунистите и са си направили ТКЗС-тата. Обаче в ТКЗС-тата не се раздаваха на всеки го според нуждите. С Търгел имаше един служител в общината, писар ли беше, казваха му Митко Дяволчето. Аз бех дете тогава, младеж. И той отива в Горна Малина на конференция, подготвят кадрите за ТКЗС-тата, обаче той бил изморен и заспал. И заспал, и там учителя, инструктора го вдига и казва: Димитре, защо дремеш? Тук се решават съдбите на България, ти спиш. Какво ще кажеш? Какво означават думите АПК? Той казва: думите АПК означават трима лапа, 300 зяпат. И конференцията смях. И той не се е ядосал, удар по мен. Какво се смеете? Глупости! Това ли стана? Това стана. Този ден ходих на гробищата да очиста там гроба на майка ми, на баща ми и на другите ми родини. И гледам на портите там, налепени некролози. Мои са ученици, които са си заминали преди 20 години, преди 15, преди 19 години, от един клас ми. Наредени са там, те беха шофьори и трактористи. И те ми казваха, те са ми казвали от техните: Петре, едната гума на моя камион работи за мен. Едната гума работи за мен. Карам един камион жито на председателя на ТКЗС-то, един на партийния секретар, един на бригадира, еми паши се закарам и един камион и на мен. И си караха, и си крадеха. И същия той Иван се казваше, дядо му живя на 92 години и той се казваше Иван, се караха, като се разтуриха ТКЗС-тата, и се караха и се обвиняваха, и той взема думата и казва: ей, разбойници, всички, тук където се препирате до един сте крадци, и аз. Всички крадехме. И ти крадеше, и ти крадеше. Аз участвах в, как се казва това, основаването на ТКЗС-то. Аз участвах в основаването. И ти си крадеше, разбойник. И ти, и ти. Той е Иван. И изобличи и си каза, че и той е крал. А вижте тук какво казва. Раздаваха имотите си и на всеки го сперят нуждата му. Защо му е на председателя на ТКЗС-то един камион жито? Защо му е един камион жито? Какво ще прави с това? Когато дойде промената, срещнах в влака ли беше или идваха дома, председателя на кооперацията в Горна Малина и един там снабдител, който дали аз им давах яйца, те ми даваха храна за кокошките известно време и ми казват: Петре, сега можеш да станеш милионер, защото мен ме изиграха ме тук от Централния кооперативен съюз, включих договор, заредих да гледам гъби и те не ми дадаха мицел. Нарочно го направиха и мицела ми го дадаха зимата, когато гъбите не растат през зимата. И ме провалиха. И ме провалиха и аз трябваше да плата неустойка 1700 лева за тоя, за тоя материал, за тия неща, за договора. И аз намерих 1700 лева. Бехме продали боксонерата сестра ми на баща ми. И занесох парите в кооперацията и ги дадох. И когато ги носех и ги дадох, ме изпълни много голяма радост. А останах без лев, без един лев. А там тия пари, там и ме изпълна голяма радост. Заплати за една година. И след известно време се качвам в влака и понеже ходех там до кооперативния съюз, нали, за да искам да ми дадат, кога ще ми дадат лица. И ме познаваха хората. И те пътуваха за некъде, като се качиха на мотонет и влезнах в купето. Те беха, всичките беха там, тия хора изведаха. А! Викам, какво бе, какво видяхте бе? Ти знаеш ли? Какво да знам? Ами Байданов вика, дето те провали с гъбите и не ти даде мисъла,
вчера влака при Костенец го е направил на парчета. Затичал се е да мине през бързия влак, той го е прегазил и го е направил на парчета. Не се радва. Жал ми е за господин Байданов. Но той се е смял пред тях. Ха-ха-ха. Провалихме. Ха-ха. Смачкахме го това сиромах. Унищожихме го това сиромах. Обаче Господ види. Господ види. И така, понеже днеска е задушница. Господи, това, което Байданов е правил срещу мен и ме е провалил, моля те да му простиш и да не мога зачиташ за грях. Изведи душата на Байданов от ада и го заведи на место покойно и светло. Амин. И така християните раздаваха имота си, разпределяха ги на всеки, който има нужда. Но това, тия комуни християнски, не са християнски, те са комуни на Антихриста, за да може там да се краде и да се граби и да се лъже. Даже партийният секретар на Кремиковци беше отдолу камарци и когато говореха там на събранието, той стана по едно време и вика: ей, разбойници, ние имахме една крава и един вол. Вола се казваше Пенчо. А сега сте ми дали документ, че баща ми е влезнал в теки с десето с една крава. А това не е верно. А къде е Пенчове? Абе, разбойници, вие сте го изяли Пенчо. Вие сте го изяли. Ставайте и сега и си кажете, къде е Пенчо? Защо сте направили това зло? Гошо се казваше, Георги Малинов. Беше партиен секретар човека, но той също изпада, че е било страшни кражби там в тия техника. И сега защо го казваме? Защо се занимаваме? Защото тия, дето сте крали, ще се събудите в ада. Разберете ме. Нема да стане, ако не се покаяте, ако не върнете украдното. Награбили сте. Къщи правите открадено. Вървиме по тук надолу, към Мездра, във влака пътуваме. И говорим и някакъв мъж, ха-ха, вие да не сте от този святник. Ви глупо сте говорите, всичко краде, бе. От президента вика до Падара, всичко краде в България. Викам, ти крадеш ли? Крада, разбира се, паднем ли ми и не прощавам. Направи си голема къща? Направих си. Ма иде ден, когато Господ ще каже: абе, ти откъде взема пари за тази къща? А той ми отговаря: ами, ще кажа, събудих се, Господи, една сутрин и гледам на двора една хубава къща. Така ли? Ще го излъжиш. А сега на воднението, а като ви се събарат къщите, а защо ви се събарат къщите? Защото има крадени материали. Защото сте ги правили с крадени пари. И затова падат. И те още има да падат. Господи, и да нема земетресение, и да нема наводнение, няма да стане. Няма. Всички къщи, които са направени с крадени пари, ще паднат. Ще ги съсипе или земетресението, или наводнението, или в свлачище. Ще паднат, защото не са ваши. Какво да направим? Покайте се. Покайте се и викайте за мил. Покайте се. И направете това, което направиха християни, 3000 християни в Йерусалим. И си събираха и какво правиха? Хлебо, ломяването и молитви. Събирайте се на молитви по домашните групи, отивайте на църква, молете се, но не участвайте в увеселителния влак. За ада пътува увеселителен влак. И на тоя увеселителен влак се качват християни. Само християни, които се веселят и пътуват зада. И не са се покаяли, и не са си изповядали греховете. И не са си изповядали греховете, си живеят с греха и има в греха. И така имайте предвид, че няма да ни се размине, ако не се покаяме. Всичко, каквото сме вършили,
Милост Господа. Добре. Ако имате нещо да добавите, имате думата. Сега и за мене са написали и сега още си пише, нали, отивам в казармата, бех, имах желание да стана летец от дете, от малко дете, качвах се по покривите, когато ставаше въздушен бой надолу към Арци на полето, аз гледах и наблюдах, а кмета отдолу викаше, бегайте, крийте се, угасете печките. А те като угасиха, беше то през летото слънце, глупав човек, нали, те печките почват да димат, като ги гасат, за да не видят они отгоре, че това е село долу, бе, то се вижда, бе, толкова ли си. И когато отидах в ДОСО, за да си, да кандидатствам за летец, инструктора ме каза на другите двама да излезнат и аз да остана. Бехме трима приятели, двамата те ги преха, но един-два пъти полетях и се отказаха. Вика, това не е за мене, дърво без корен. Отказаха. И той вика, много добре те разбирам. Аз също съм бил като тебе, съм искал да стана летец и съм обичал, нали, тая професия. Но не мога да те пусна във въздуха. Твоята характеристика е много лоша. Ако те пусна, ти дам самолет и ти хвъркнеш и отидеш в Турция или Гърция, мен ще ме правят при стената и ще ми застрелят. А защо, бе? Какво толкова ми е лоша характеристика, да, бе? Какъв съм престъпник? Какъв престъпник съм? Обаче отивам в казармата и има събрание на комсомола. Обаче в тази казарма беха събрани трудови към мене, които са негодни, не може да им се имат доверие. Това беха синове на кулаци, синове на фабриканти, синове не знам какви. И аз съм там, между тия не благонадежните. И се избира секретар на комсомола. И един от племенските села беше Александър, мисля се казва, че става да събрай, предлагам Петър Велев за секретар на комсомола. И народът гласува 90% за Петър Велев, а партията е предложила един друг там, учител, който е учител, Мирчев, мисля се казваше, за него 10%. И той е Зака Печето става и вика, другари, не може Петър Велев въобще да бъде в комсомола, камо ли да стане секретар на комсомола. Не може. А защо бе? Не може. Неговата характеристика е много лоша. Ние сега не можахме да преброиме колко е гласувал. Сега гласувайте втори път. Гласуват втори път, обаче войниците дигат за Петър Велев. Малко намалиха малко и 80% за Петър Велев, 40% за други. Викаме началника на поделението и вика, мещом глас народен, глас Божий, нали ще приемем и тук в ръководството, вика на комсомола, обаче ти ще отговаряш за физкултурата, вика, защото ти политическите не ги разбираш, вика, и не може да ти имаме доверие на теб. В същото време баща ми е инструктор по практика на генералите във военната академия. И учи генералите на България как да управляват големите машини в армия. И е бил на портала, там почивала нещо там на портала и идва моя ротен командир. И си казва поделението. Идвам от поделение 85050. Един човек, откъде го запомня? Отде да знам, помня ги и от правят сметки преди 60 години. И баща ми, ха! 85-50, ми там служи моя си. А кой е вашия си? Петър Вел. А вие кой сте? Иван Цветанов Вел. Какво? И вие тук сте във войната? Ми да. А как е възможно? Защо да не е възможно? Тича при кадровика на военната академия и казва, вие знаете ли кой е Иван Цветанов Вел? Па знаеме го, бай Иван. Цялата академия ми знае. Това е бай Иван, ми. Вика, той е висш офицер от царската армия, бе. Какъв висш офицер, бай Иван, от царската армия? А така пише в досието, вика, на сина му, бе.
Вие разбирате ли какви разбойници са тия, дето са писали досиетата на младежите българи? Войчо ми е долно камарци дърводелец. Неговия син инженер заминава да сложи някъде и той такъв неблагонадежден в Велико Търно. Обаче началника на поделението има дъщеря, която е много слаба по математика и Цецо й помага в математиката и тогава той го назначава там нещо куриер в поделението. Гласува му човека доверие и Цецо успява да си погледне досието. Баща му е служител на чуждо разузнаване. Светко си отива дома и вика, тате, абе ти на кво разузнаване си бил? Абе Цецо, ти не познаваш и баща ти, бе, моето разузнаване е в работелната, там работилницата, бе. Аз освен банците ти и тия друго нищо не знам. Ама моето досие пише, че баща ми е служител на чуждо разузнаване. Разбирате ли какви престъпници са тия разбойници? И сега какво да правим? Брат Христо каза да се молиме Бог да ги благослови. Ма няма да ги благослови. Да се покаят. Да се покаят тия, които са оплюли цялата младеж на България. Оплюли са най-достойните синове на България. И аз съм сигурен, че тия момчета, които съм служил с тях, беха прекрасни момчета. Синове на кулаци. Баща му имал 50 декара и той станал, той е кулак. А това беха момчета образовани, културни, християни. Отиваме, мен ме подплашиха в казармата и казвам, внимавай, няма да кажа, че са от София, защото мразят софиянци. Ще кажеш, от село Подуяни съм. Няма да кажа, че си от София, защото мразят софиянци. А като отидахме, тия момчета викат, къде искаш да спиш? Идват при мене, момче, къде искаш? При мене ли? Отгоре ли? Отдолу ли да спиш? Къде искаш? Абе, посрещнаха ме като братя тия хора. Това са били най-достойните синове на България, а са ги оплюли всичките. За да може техните престъпници, крадци на автомобили и не знам какви други, те, нали, и сега какво става там? Дай да се молим. Нема да се молим. Нема да се молим и да се покаят. И сега ще се молиме, но преди да се молиме, ще има тук малко бележки. Скъпи брати и сестри, моля нашия милостив Господ за пробив и изходен път в личен и професионален план, в финансово положение. Ваша сестра в Господа Бойка. Личен, той ли? Не. Не, друга Бойка. Другата Бойка. Пробив. Така казват по другите църкви. Да направя проби и да даде Господ изходен път в личен и професионален план. За да даде изходен път, Бойке, трябва да се покаеш. Трябва да се покаеш, а ти не си се покаяла. Трябва да ти кажа истина. Защото поменалия път тук поша да говориш за политика и да говориш по адрес на някои политици, които ти не ги познаваш. Ти познаваш ли ги лично? Ама пише в... Там в къде беше? Познаваш ли го Бойко Борисо? Не го познава. Еди, кой си познаваш ли го? Не го познава. Не може, не може тук да дигате такива лозунги. Какво правите? На кого служите, когато дигате такива лозунги? Да се молиме тия политици, тия такова да ги изрине Господ. Нема да ги изрине. Ще изрине когато иска. А ти трябва да се покаеш и да поискаш прошка от Бога за всичките лоши думи, които си изговорила по адрес на политиците. Чуваш ли ме добре? Ти го каза тук в църквата. И сега ти сееш тук нещо, което ни го знаеш, ни си го видяла, а она е там, дето иска да става председател на Министерския съвет, тя па била проститутка. Ти беше ли? Виделия, че е проститутка? Ти виделия? Знаеш ли, че само за тая дума може да се бъдеш в пада? Защото искам да ти кажа, вчера беше ден на... Какъв философ беше? Юстин философ. Знаете ли какво е станало? Юстин философ
научава, че християните ги клеветят в аморален живот. Че християните живеят аморален живот. И той отива при тях да провери, защото той е философ човек. И се сближава с християните. И се оказва, че християните живеят чист християнски свят живот. А това, което се говори по техния надрех, е пълна клевета и лъжа. И той пише една книга, може да ми под, как се казва, и с тази книга за нас е на императора. И в тази книга, Догмат, мисля, че беше, доказва какви са християните в Римската империя. И императора спира гонение. Обаче идва друг император, Марк Аврелий, след него. Той пък искал само истината да се говори, да се знае истината, да бъде справедлив. Обаче тия нечестивците отидат при него и клеветят християните и гонението отново започва. И тогава Юстин философ пише втора книга, която я занася на Марк Аврелий. Но вместо Марк Аврелий да спре гонението, убиват и Юстин философ с камък. Защо? Защото клеветят християните, че са най-неморалните хора на Римската империя. И аз съм чувал, за съжаление, на моята улица казваха, че в съседната улица живели евангелисти. И евангелистите се женили за сестрите си. Аз съм го чувал като дете. И как се жена за сестрите си? Еми нема, вика, той казва за жена си, сестра ми, тая сестра ми, она е. Тя му е сестра, вика, и той се оженил. Вие разбирате ли колко е прост на нашия народ, един човек. Боже, нашия народ е много прост. Ами сестрата, аз сестра, она. Той, вика, се оженил за сестра си. И се разнасят клевети по адрес на християните, клевети по адрес на свещеници, клевети по адрес на пастирите, разнасят се и християните се бащат на въдицата и това е вярно. А то не е вярно. А то е лъжа. А тя е измислена лъжа от Антихриста. Разбрахте ли ми добре? Затова, сестро, ще се молим за пробив, обаче трябва да се покажеш и съветвам, защото ще се молим за един брат. Няма да му кажа името, той във вторник каза, че е много зле. Има нападение, но започва за мен нещо с политика. Аз му казах във вторник, спри да се занимава с политика, ако искаш да се оправиш. И той ме е писал там по скайпа, намалих, няма да се занимава с политика. Защо? Защото политиката е мръсна работа. Френска пословица, не знам Панчо дали я знае, знаете ли какво казват французите? Политиката е проститутка и се отдава на най-покварените. Колкото един човек е по-покварен, толкова повече му се отдава политика. Колко повече лъже и маже и лъже народа, народа е прост и му вярва и политиката върви на него. И затова не ви съветвам. И този наш брат, той каза, спирам да се занимавам с политика. Не се занимавайте. Не е за християните тая работа. Не е за християните да разделяме на бели и черни и да настроим една група срещу друга група. А за християните е друго нещо. Врагът ти като е гладен, да отидеш да го нахраниш. Като е жаден, да го напоиш. Ако е паднал, да го вдигнеш. Врагът ти, а не да го бутнеш да падне. Врагът ти, брати и сестри, да се помоли за брат Юли, за защита от нападения. Еми и за него става дума. Почнат да занимават с политика и нападенията пристигат. Оттам са, от политиката. Защо? Защото ние не знаем истината. Ние не знаем. Вие знаете, че има не се бопли, какво беха там. Има държавна сигурност, хората се грижат и накрая не знаят истина. Не могат и накрая минават години и тогава се узнава каква е била истина. А ние сега някой ни каже нещо, айде, тръгваме по него.
Тръгваме по него. Ще се молим и за Юли, Бог да го освободи, защото има нападения. Тия демонични нападения не идват случайни. Случайно. Защото и аз съм, и аз съжалявам, но съм се, трябва да го изповядам този грях, защото и аз излизах там по площадите и бех се хванал на въдицата, че патриарх Максим е, какъв беше, агент на държавна сигурност. И той може да е бил агент на държавна. Но това моя работа ли е да отида там на площада пред Александър Левски да крещя и да викам. Това моя работа. И бех изобличен, благодаря на Бога за изобличението. И на 1993 година, на 3 март, имаше събрание пред Народното събрание. И говореше Желю Желев. И когато Желю Желев почна да говори целия площад, започна да крещи: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И аз съм го казал същото. Желю Желев е агент на КГБ. Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. Обаче по едно време почнаха да крещат и да викат: проклет да е Желю! И аз казах: до тук съм. Аз съм християнин. Как ще викам проклет да е, той е проклет да е он. Вие виждате ли докъде се стига? И как се подвежда народа и почва да кълне. И то народ, който кле Желю Желев и дъщеря му си загина, загина, той дето е клел Желю Желев, сега трябва да отговаря. И ще каже: ти си виновен, ти прокле Желю Желев и дъщеря му загина. Дъщеря му си самоубий. Макар че той каза, това е политическо убийство. И какво става с мене? Лягам да спа през нощта, настанала е страшния съд. Съдята се намира на кръстовището на Раковска и Московска. Там е Божия престол. И има една огромна книга. И тя се разпара така. Е толкова големи страници. И съдята стои отгоре. Да излезне Петър Велев. Излизам напред. И той чете книгата. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И аз си събуждам. Ще бъда съден за тая клевета, защото съм проклел и съм клеветил президента на България. И ако сте го правили, покайте се и го изповядайте. И не се занимавайте, и не отидете на площадите, защото за Исус се казва: гласът му няма да се чуе по площадите. Няма! И ако ти си истински християнин, твоя глас там няма да се чуе. Няма да се чуе долу той и долу он. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Брати и сестри, молете се за Николай и Вержиния. Вержиния. От град Годеч за съвършено изцеление. Ваша сестра в Господа. Добре, сестро. Вержиния и Николай, ще се молим за те. Свещеник Димитър, черквата е затворена. Решение. Дай да го прочета. За проблеми. Прочти го, братте, че малко извинявай. Затворили са църквата заради поне е заложена. За възстановяване след мора. Мора. И решение на всички проблеми, той е без работа. Един свещеник в Америка, в Чикаго, където по думите на Радев живеят над 350 хиляди българи. 350 хиляди българи има само в Чикаго. И там той е свещеник в православна църква. Обаче църквата е затворена. Така че църкви се затварят в България, църкви се затварят и в Америка. Ама ние не знаем причината. И сега не може да обвиняваме никого. Защо? Защото не знае. Но ще се молим и за свещеник Димитър. Трудил се, аз му слушах само една проповед, когато го назначиха за свещеник в Мала Шевци, беше на Рождество Христово, и той ми каза, че ще проповядва в
Малашевци, отидах на Рождество Христово, той отслужи службата, заедно с още един свещеник, църквата беше пълна и той започна да проповядва за Рождество Христово. И изнесе много хубава проповед, може би около 40-50 минути. И аз го похвалих след това, а той казва, извикаха ме в митрополията и ми каза, Димитре, какви са тия протестантски проповеди? Къде си тръгнал ти? Какви са тия проповеди по 50 минути? 5 минути. Дойде един православен свещеник от Канада в Света София. Като започна Веселин да проповядва, напълни се Света София с народ. И аз почнах да ходя в Света София, да го слушам. По едно време отивам в църквата, намалело това посещението и той проповедва 5 минути и си изпре. Отивам при него и викам, а какво става с теб? Ти що спре да проповядваш? Ела, вика, да ти покажа окръжното. Има окръжно от Светия Синод. 5 минути проповед. Какво мога да кажа на народа за 5 минути? Какво мога да кажа? И сега, след като не се проповядва и хората, напускам. Никого не осъждам. Всеки си отговаря. Той, който е казал 5 минути проповед, той си отговаря. Но ние сме длъжни за Димитър да се молим и за неговото семейство. Той е без работа. Той има жена, има син. Господ да бъде с тях. Още една бележка има тук. А, още има. Ивайло, 4. 3 пъти е карал кори. Тром в корема и бесилие. Абе, Павло, пишете, ама хубаво бе. Трудно се да. Имаше болки в кръста, сега казва, че има подобрение. Но сина и Явор има психически проблеми, депресия и нещо такова. И е направил опит за самоубийство. Сина и Явор вярва ли? Вярва. Не знаеш? Да. Кръстен ли е? Да. А? Да. Кръстен. За работа за него и за събиране на семейството им. После за да изкарат матура и едни деца и да се представят добре, Йоанна, Добри, Валентин и Димитър. И за Теодора. Теодора. За Теодора я срещнах, да, за развързване, за здраве и спасение. Казва, че се не може да дойде до тук, да стигне в църквата, са покани. И за Светла се обади за квартира и спасение, разрешаване на проблеми. И още. Да, това е и за мен. Ще се молим, но искам да се разберем. Хора, които не са кръстени, няма да стане. Няма да стане и да се молим и да викаме, няма да стане. Хора, които не са кръстени, предлагате масово тук да се молим и ни занимавате с хора, които не вярват, които не са кръстени, няма да стане. За тех ще се молим, Господи, привлечи към себе си. Край. И царели няма да стане, защото ще пострадате и ти ще пострадаш и затова си болна, защото се молиш за хора, които не са кръстени, Бог да ги цари. И болестите от те ще ти ударат теб. Разберете го това. Колко пъти го говоря? Колко пъти ви говоря? Човек, който не е кръстен и не е вярваш и е болен, и ти се молиш за него и за царелито му, тоя демон ще ти удари теб. И сега ми се сърди, може би и той престана да идва, Антонио и Елия, защото Елия Милано казал, че Бог изцерява безусловно. Вярваш, не вярваш, Бог изцерява. Това не е верно. Това е лъжа. Елия Милано не вярвам да го е казал. Защото Елия Милано постоянно говори, че трябва да се покаем. Постоянно гледайте го там при Белефише ви. Аз не съм чул и Милан. Бог е, Бог наистина е безусловна любов. Това е едно нещо. Бог е безусловна любов. Запомнете това. Бог обича абсолютно всички хора. Ама всички лоши, добри убийци, кръци. Всички хора Бог ги обича. И Бог иска всички да спасат. Но не изцерява безусловно. Не изцерява. Има условия. Който повярва и се кръсти. Другия е вече осъден. Който не повярва, край, осъден.
Може ли да дойде при тебе един човек, похудил Святия Дух? Ми аз щех да умра, когато Величко Белев ме води да се молиме за Здравко там, болен от рак. И Господ ми каза, нема да го изцеляш, защото е похудил Святия Дух. И му казвам, брат Величко, нема, нема да го изцели Господ. Ама моля ти се, са хората са събрали, църквата се забрала, сега какво да правим? Ела, и аз се качвам в колата и толкова лошо ми стана, че да умра в колата. И тогава иди, Господи, да отида да видя дали така е, дали наистина това е истина. Отивам, истина, Здравко, новороден, кръстен със Святия Дух. Има водно кръщение. Обичаш ли да пиеш? Да. А да хулиш? Много. Много да хулиш. И да похулил Святия Дух. Ама брат Петър, помоли си за него. Добре, ще се помоли. Господи, сила дай. И като го тресна някаква сила и го фърли в ъгъла там, заедно с стола. Падна и хората, слава на Бога, Бога и царя, след два дена почина. Повтарам, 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 за теб се отнася Бойка. За това си болна, защото се моли за непокаяни хора, моли се за некръстени хора. Нема да стане. Разберете ме, молите ли се за некръстени хора, Бог да ги изцели, ще ядете Бойка. Ели хора, които не искат да се покаят. Отивам в Правет. Една жена е болна от рак на стомаха. И с разсехи, метастази по вътрешни, черен дроб, генитали и така нататък. Болна си, защото си изневерила на мъжа си. Не е вярно. Мъжа, с който си изневерила, се казва Милчо. Е, да, да, Милчо ми е инструктор. Милчо ти е инструктор, ама си изневерила. Не е вярно. И аз се моля. И като ме изрита тук в корема, той е демон, а рака в корема, и аз се свих. Викам, лъжеш. Вземах автобуса и се прибрах. Идват синовете. Брат Петре, ние сме бизнесмени, имаме много пари, ще помогнем на Божието дело да се моли за изцеление на майка ми. Да се, майка ти да изповяда греховете си и Бог ще изцели. Не мога да се моля. Моля се, така бех убеден. Също както убеден брат Христо, че трябва да се молим и за високо поставените според Божието Слово. Понеже така казва апостол Павел към Тимотея, за високо поставени и ниско поставени. И аз започнах да се моля за тия, които съм народ събрали. И наред почвам. Еди кой си? Той е, той е, той е. И стигам. Клара Маринова. И коя беше другата? Нора. Нора. Клара Маринова, нищо. Като казах Нора Ананиева, аз съм на колена. И като ми изрита, ете тук, в крака тук, щеше да ми чупи крака. Що се моли за нея? Тя е моя служител. Къде се молиш там? Абе, разберете ме, бе, един път завинаги запомнете ме. Не слагайте тук имена да се молим и за изцеление на човек, който не е кръстен и не вярва. Разберете ме, ето там, брат Йордан лежи болен, за него нема кой да се помоли. За тия момичета нема кой да... За Криси нема кой да се моли. Се молим и за атеисти, безбожници, за такива, които хулят, които псуват Бога и ти се моли за него. Не ни занимавайте с такива хора. Човек, който наистина има нужда, има проблем. Даниела има депресия, Флорина шизофрения. Ето, Флорина, много деца, ученици, мъчат ги тия духове на шизофрения. Имам болки в ухото и зъбите. След операция и вадане на мъдреците, моля ми се, молете се болките да спрат. Извадили се и мъдреците и болките продължават в ченето. Може нещо да се възпали. Може да стане нещо страшно. И тук некой е предложил. Молете се за кръщение със Святия Дух. Молете се за кръщение със Святия Дух. Добре, ще се молим. Сега искам тук обаче да се разбереме за кръщение със Святия Дух. Святия Дух няма да ни кръсти, докато сме в греховете си. Ние трябва да изповядаме греховете. Трябва да си направим един списък, какво сме го и дробили през живота си, какво сме вършили. И да се молим и това, което не е смъртен грях, Господ да ни прости, Той ще ни прости.
Но ако сме извършили грехове за смърт, тия грехове за смърт трябва да бъдат изповядани. Трябва да бъдат изповядани, защото апостол Йоан така пише. Ако види някой брата му, че съгрешава, нека се моли за него, Бог ще му даде живот. Но ако е вършил грех за смърт, не казвам да се моли, запомни го, не казвам да се моли за човек, който извършил смъртен грех. Няма да стане. И сега Илия Миланов казал, няма проблем. Не го е казал Илия Миланов, това не е вярно. Аз не го вярвам. Аз не го вярвам, това е Слово Божие. Апостол Йоан пише и това е Слово казано от Святия Дух. Ако някой човек върши смъртен грах, не казвам да се молиш за него. Нема смисъл да се молиш. Няма да ти чуе Господ. Смъртният грах трябва да се изповяда и да се остави. И да се остави. Понеже ви казах, че единственият пастир, който ме е слушал мен и е повярвал на откровенията ми е брат Павел Игнатов. Но той пък ми се довери, че молил се е в горницата, казали са, тук един е болен от рак, донеси се го там едно одяло. Бог каза да се помолиш за него. И аз сложих ръка, помолих се и като ми се наду ръката, вика и палеца ми почерна, оттам отива в Пирогов. И те казват, не може да кажем какво е, но може да се наложи да ти отрежем палеца. И той, ма Господи, какво съм сгрешил? Аз се помолих за един болен човек. И Бог му проговаря и му казва, защо се моли за него? Питали ги дали той вярва? Питали ги? Питали ги? Вярва ли? За да се помолиш за него. Защо се молиш за него? Вярваш ли? Не вярваш. Молиш ли за изцеление? Ами и ръката ще ти отрежат. И Святия Дух му каза, и ръката ще ти отрежат, продължаваш да полагаш ръце за най-вярващи хора да се моли за изцеление. Това ми го казва брат Павел Игнатов. Защото се е молил за един от тромите там, който е бил сигурно богохулник, който е псувал Бога и болен от рак и те казват, брат Павел, ми ето тук един болен да се помоли. Не може, разберете ли. Не може да стане. Товарите, църкви и Бойка не се разкайва. Сто пъти съм ви казал, не ме да ми носиш писък тук на хора, които не ги знаеш. Вярваш ли? Ами, не знам. Ами, не знам дали вярвам. Нема да ми носиш тия списък. Вярващи са. Вярва. Може ли да ходи тая, дето вярва? Тези, които... Може ли да ходи? Тя е на легло в момента, беше на легло. Не ти е за първи път, за това ти казвам. Извинявай, че ти казвам, но да чуят и другите. За моите родини... Не дейте да ми носите хора тук. Как да се помоля за тях? Моля? За моите роднини как да се помоля, които казват, че вярват, ама не са... Не вярват. Казват, че вярва и да се молим и за всичките роднини. Децата и внуците не са кръстени. А роднините не вярват. Но да се молим и всичките роднини и Бог да ги благослови и да ги помилва и да ги цери. Еми няма да стане. Ама апостол Павел казва да се молим за всички човеци. Ми молете се за всички човеци, но няма да стане и царението. Защо? И защо така казва Святия Дух чрез перото на апостол Йоан? Не казвам да се молиш за човек, който е извършил смъртен грях. Не си губи времето. Не се занимай с човек, който е извършил смъртен грях. Няма да стане. Добре, да се изправим и да се молим. И не остана време за тия, дето наистина сме ги записали тук, да ги прочетеме. Но аз ще ги издигна. Господи, ти ги знаеш. Всичките тия написани в тия списъци хора, вярващи, кръстени, някои новородени, някои дори кръстени със Святия Дух, имат проблеми и са болни. И ние те молиме, понеже знаеш всичко и се везде същ. Всичките тия имена, които са написани в този списък и в тия бележки, молиме те да бъдат представени пред престола на благодата. Амин. Да бъдат разгледани като писмени молби на църквата към всемогъщия Бог. Амин. В името на Господ Исус Христос. И те молим, Отче Святи, да излезе заповед от небето за разрешаване на техните проблеми. Амин. Който е за изцерение, да бъде изцерен. Амин.
Който е за благословение да бъде благословен. Амин. Който е за освобождаване от дух на шизофрения, на лудост и на други нападения, да бъде освободен. Амин. Който е да бъде за работа или за друг някакъв проблем, да бъдат разрешени проблемите му. Който трябва да се ожени или омъжи, да бъде разрешен проблема му. Който ще се изправи на съд в земно съдилище, да възтържествува правдата, а той да се покае. Молим те, Господи, сега да минеш между нас, Исусе, защото ще си спомним за Твоите страдания. Моля те, от глава на глава мини с Твоята прободена ръка и нека от Твоята ръка да изтече от Твоята рана сила за изцеление. Амин. И тая сила да мине от Тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Амин. И да бъде изцелена всяка болест. Амин. И всяка немощ. Амин. Моля Те, изцелявай, премахвай главоболия. Амин. Изцелявай очи. Амин. Изцелявай уши. Амин. Изцелявай гърла. Амин. Изцелявай трахеи. Амин. Изцелявай бели дробове. Амин. Изцелявай жлъчки и черни дробове. Амин. Изцелявай стомаси. Амин. Изцелявай панкреас. Амин. Изцелявай черва. Амин. Изцелявай бъбреци. Амин. Изцелявай генитали. Амин. Изцелявай простати. Амин. Изцелявай кости. Амин. Изцелявай стави. Амин. Изцелявай сухожилия. Амин. Изцелявай мускули. Амин. Изцелявай кожни заболявания. Амин. Унищожавай и стопявай туморни образования. Амин. Изцелявай захарна болест. Амин. Изцелявай всяка друга болест и немощ у народа. Амин. Изцелявай шизофрени. Амин. Изцелявай циклофрени. Амин. Изцелявай парализи. Амин. Изцелявай и всяка друга болест. Амин. Господи, помилвай. Амин. Молим Ти за брат Йордан, Господи, който е на болнично легло. Амин. Не може да дойде при нас. Там, където е в дружба, докосни го. Амин. Докосни го. Посети го, изпълни го със силата си. Амин. Молим Ти за Ани, Господи, която може би сега, днеска или утре, не знам, или вчера са погребали майка й. Бъди при нея, утеши я, изцели я, премахни главоболието, премахни високата температура и се докосна до тъщата на апостол Петър и огницата я остави. Докосни се с твоята прободена ръка до Ани и температурата да изчезне. Смили се за мъжа й, изцели го и него. Молим Ти за баща й. И цели и него, и помилвай, и баба, и Господи, помилвай и целия им дом. Моля Те за тези хора, които Бойка предлага, които са кръстени, новородени, помилвай ги, които не са кръстени, внуши им, че трябва да се кръстат, защото няма да влезат в небесното царство с атеизъма в главите си. Моля Те, Господи, да ги очистиш от безбожието и от атеизъм. Молим и Ти за брат Илия, бащата на брат Беско. И той е на количка, дигни го от количката, Господи, помилвай го. Молим и Ти за всички Твои люди. Господи, бъди с тях и с нас. Молим и Ти сега за всеки един от нас. И желаем Исусе Христе, желаем очи святи и праведни. Да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да си се моли Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни не въведи в изкушение, но избави нас.
Мария, и сама човек, и гераснат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се разнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животрящия, който от Отца изхожда, комуто се поклани и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Здравейте. Господи, ето тук има натрупан един куп дрехи, хората са ги донесли с вяра и ние сме свидетели на такива случаи, когато ти си изцелявал хора болни от тежки, според медицината на излечими болести, след като са приели една такава дрешка. И затова те молим и сега тия дрехи да бъдат осветени. Амин. И когато бъдат поставени върху телата на болните, моля те да дойде силата на Божия Дух върху тях. Амин. Да освети сърцата им. Амин. Да освети душите им. Амин. Да освети духовете им. Амин. Да освети умовете им. Амин. Да освети и телата им. Амин. И когато бъдат поставени тези осветени дрехи върху очистените им тела и души, в името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме, болести духове, напуснете телата им. Амин. Напуснете сърцата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Не се връщайте. Амин. Нито увреждайте други души. Амин. В името на Исус. Амин. Амин. Така, ако има откровения, брат Христо, заповядайте. В началото, когато се моли за хора, които загиват при всякакви земетресения, наводнения, аварии, катастрофи, обикновено загиват виновни. Така, за изцерени от различни болести. Да бъде според вярата им. И после чувам, после виждам една жена, която седи на машина шевна и шие дрехи. Нещо шие. И другото, което видях, е войници маршируват по плат. Просто различните взводове се движат по различен ред. Някак нещо като маневри. Да. За дрехите виждам един човек държи факла запалена. И когато гонеше духовете, гърмат оръдия. Явно молитвите отиват към Бог за изцерение. Амин. Вярвайте, когато поставяте тия дрехи на телата на болните, кажете им, да благодарят на Бога и да кажат, Господи, благодаря ти, че показваш милост към мен. И тогава да облечат тия дрехи. Но, някои казват, или брат ми, или сестра ми, или той пък не иска изобщо да чуе за тия дрехи и ние ги слагаме тайно във възглавницата, тайно под възглавницата. Ами, не знам, някой път може това тайно да им навреди, защото ако те са обладали тия духове, за тях няма тайно. Те знаят, че под възглавницата има нещо, което е осветено и може да станат и да го изсвърнат и така да извършите по-голям грях.
това, поред мене, не ги слагайте тайно. Молете се, защото тайно го правят и мюсюлманите, и магиосиците го правят тайно. При нас трябва да стане явно. Искаш ли да се молим на твоя дреха? Не искам. Не се занимайте. Не се занимайте. Добре, друго има ли път? Само искам да ви кажа, чувам, че много силно и добре казвате амин. Казвайте го винаги с вяра, защото амин, значи така. Благодаря го. Брат Христо, ако имаш нещо, казвай. Ако някой друг има нещо, казвай, ако имаш идея. Нямаш. Да минем към втората част. Приготвени ли са? Да, приготвени са. Ще помоля брат Георги, брат Деян да излезнат напред. Брат Патриков, това, което има да прочетеш. Да, ще прочета нещо. Вие стойте двамата тук. Аз приех от Господа това, що ви и предадох. Амин. Че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, прелови и каза: вземете яще, това е моето тяло, за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колче пиете за мой спомен. Защото колче ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб и пие чашата Господня недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно със света. Затова, братя мои, кога се събирате на вечеря, чакайте се един други. Ако пък някой е гладен, нека яде вкъщи, за да се не събирате за осъждане, а останалото ще наредя, кога дойда. Амин! Амин! Брат Христо, помоли се. Слава едно! Блажен оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и събранието на председателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чието лист не повяхва. Във всичко, що лоши, ще благоспява. Не е така с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да стоят в съда, нито грешните са броя на праведните. Защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Отче Свети, праведни, в името на Господ Исус, те моля да помилва всички ни тук, Господ Исус. Ти си казал, повярвай Господ Исус Христос, че спасиш ти и дома ти. Господи, аз вярвам, че тук има много между нас, които вярват по този начин. И затова те молим, Боже, не само нас, но там горе, което ти си приготвил за всички кури, които вярват и уповават на Тебе, Боже. Да бъдат и нашите близки с нас, Господи. Амин. Милост, Господи. Амин. Амин. Аз приех от Господа това, що ви и предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете яще, това е моето тяло. За вас преломявам. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет на моята кръв.
Това правете колче, пиете за мой спомен. Защото колче, ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. За това, който яде тоя хляб и пие чаша на Господна недостойна, виновен ще бъде прямо от тялото и кръвта Христов. Господня, но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чаша. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждение, понеже не различава тялото Господне. Али прочетахме го, пак го четем. Който яде и пие недостойно. Запомнете го. Сега ще поговорим малко за това, защото знаем какво става по църквите. Ние вярваме, че на Господната трапеза ядеме тялото на Господ Исус Христос и пиеме Христовата кръв. Как става това, ние не знаем, но знаем, че е така. Казвам това, защото по много евангелски църкви се проповядва, че това са символи. И че ние ядеме и пиеме символи. Обаче Господ казва, който не пие моята кръв и не яде моето тяло, няма дял с мене. Той има дял с символите, но няма дял с мене. Иисус не може да лъже. Иисус не може да лъже. Ние сме свидетели с брат Димчо за един пастир Чакалов, който умираше. И ни извикаха да се молим за неговото изцеление. И когато отидаха пред него, той каза, аз знам защо умирам. Аз умирам, защото отслужих Господня вечеря с солети и плодов сок. Какво е това? Това е подигравка с кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Това е подигравка с... И сега питам, питал съм и продължавам да питам, ако евреите по време на Пасхата бяха намазали вратите си с плодов сок, щеше ли да ги отмине изтребителя? Не, не. Нямаше ли да ги отмине? И сега, когато ние взимаме от Господната чаша, ние взимаме кръвта и горния и долния прах на устата ни са помазани с кръвта на Исус. И изтребителят отминава. Изтребителят отминава. И затова, когато където и да взимате Господна трапеза, тук ли е? Православна църква ли, католическа ли, педесата ли, баптистка ли, те може да ви говорят това са символи, но вие казвайте в сърцето си, взимам и ям тялото Христово, пия кръвта на Исус. И тия проповедници, които наричат себе си протестанти, а протестантството идва води началото си от Мартин Лютер, той в неговия катехизис е записал, когато взима по време на причастието от хляба, заедно с този хляб аз ям от тялото Христово. Когато пия от виното, заедно с това вино, пия Христова кръв. Това го е записал Мартин Лютер в катехизиса си. Прочетете го, протестантски пастири, и не лъжете хората, че взимат, символи. Съжалявам, че не го донесах откровението на брат Деян за това, което става на Господната трапеза. Ще се опитам да ви го преразказвам. Той има видение по време на Господна вечера в Подойската църква. Там се раздава Господната трапеза с малки чашки. В едната чаша държи хляба, а в другата чашка има
малко от, както те казват, символа. Обаче изведнъж трите врати на църквата се отварят и наклуват много дяволи. И всеки дявол отива при някой от братите и сестрите. И този брат или сестра, който казва бия от символа, тогава дявола си потапа езика в чашката. А който каже пия от истинската кръв Христова, пламва огън, парва ангела и ангела изчезва. Но брат Ян казва, че много малко беха хората, които, при които дяволите избягаха. И другите си остават. Когато пиете символа, дявола се радва. Той се радва, че вие се приемате. Думите на Господ Исус Христос от 6 глава, когато се отслужва и ще я четеме. Исус казва, и го казвам, който пие от моята кръв и яде от моето тяло, има дял с мене и аз ще го възкреся в съдния ден. Исус не е казал, който пие символи, който пие вода, който пие гроздов сок, който пие плодов сок, няма такива неща. А тези, които ги изопачават, знаете, ето виждате, чакалът до къде стигна. Знам защо умирам. Защото отслужи Господна вечера с плодов сок и с солети подигравка с тялото и кръвта на Господ Исус Христос. И той си замина. Дойдоха там една група от Божия църква, пастири, да се молят, но нищо не стана. И така, ние вярваме на това, което е записано в Божието Слово. Исус казва, това е моята кръв, това е моето тяло. И сега, говоря съм с пастири, които казват, ама не може това да бъде Христова кръв, защото Исус още не беше разпънат. Кръвта му не беше изтекла. Абе, пастирю, не може ли? Можеш ли Лазар да възкръсне, ако в артериите и вените му нямаше 4-5 литра кръв? Откъде дойде кръвта на Лазар? От Господ. Откъде дойде кръвта на мъртвия Лазар? Ами, не знам. Какъв пастир ти като не знаеш? Бог произведе тази кръв. Бог я произвежда. Когато веднъж брат Количев отслужваше Господната вечеря и Антонио беше ръката му до чашата, някой бутна чашата и плесна върху ръката на Антонио. Антонио казва, няколко часа ръката ми гореше. Тук беше ми изгорена ръката. Може ли гроздов сок и вино да изгаря ръка? Не. Може. Това, което аз видях при една такава Господна трапеза, една струя кръв влизаше в чашата от небето. Исус произвежда кръвта. Как е възможно, той още не беше разпаднат. Друг пък проповядва, че той изследвал писанията. Исус и апостолите на тайната вечера са яли квасен хляб. Квасен хляб. Той изследвал писанието. И за тая дума Господ го свали от Бога. Само за тая дума, квасен. Да е знал тамо. Не може да изследваш писанията, когато Господ казва. А дом, в който се намери по време на Пасхата квас, да бъде изтръгнат целият дом, билите юдей или езичници. Да бъдат изтръгнати тия, които едат квас по време на Господната трапеза. И така, хляба е квасен, виното е вино от плода на лозата, но то е вино. Защото същите учители, лъжи учители, проповядват, че в Кана Галилейска Исус е направил водата на гроздов сок. А стария свят казва, като се понапият малко
Е, как ще се напият от друга? Ели от Пловдив, как ще се напият? Може ли да стане? Може. И защо го изопачава? Защото да не би пък християните да почнем и сега да се напиваме. Да се напиваме, да пиеме вино и уиски и там и да се напиваме. Вярвате ли, че Господ може да ни опази? Аз вярвам. И ще ме опази от виното и от ракията и от уиски и от всичко. Ще ме опази и ще ми се пие. Не ме интересува. А това, че е вино, е вино. И затова нека различаваме какво пием. Нека да ставим с благоговение и страх. Сега това, което на мен ви е казано, добре, преди Господната вечера, поне телата си да измиете с чиста вода. Телата. Едно страхопочитание към кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Другото, което е, ако сме се изпокарали с хората, да си поискаме прошка. Да си поискаме прошка. Той, който е наранен, той да поиска прошка, да помогне на оня, който го е наранил, за да може и той да се покае. Слънцето да не ви залязва гневливи и сърдити, за да може Господ да и той да ни прости. И също да се изпитва сам себе си, дали сме във вяра. Да има човек, който да мрази. Има ли някой човек, който да му желаеме злото? Да го мразиме. И ако има, да се покаяме. Да се покаяме. Ако не е наранен, да му простиме. Да му простиме. И има една традиция така в Божия църква, става всички един по един. Почва пастир и казва, брати и сестри, моля ви, каквото съм ти оскърбил и съм съгрешил против вас и против Бога, простете ми и Господа ми прости. Чудесна традиция, само че понякога става формално, а тя трябва да бъде от сърце. Това е чудесно. И ето аз ви казвам сега, брати и сестри, който съм ги оскърбил, защото много говорят около талбона, брат Христо, извинявай, сестра Мария, извинявай, че ми прекъснах, Бойки, прощавай, кой, Тимчо, прощавай, и така, прощавайте и Господ да ни прости. Сега, и мисли сърден, но редното е, хората, които раздават Господна вечера, да бъдат или несемейни, или семейни. Не е редно разведени хора да раздават своето търпение. Затова моля Деян, който не е женен, моля Кирил, който е жених и семейен, но не е разведен. Ами не си се развеждал, Кирил. Не. И ще се помолиме за хляба, ще се помолиме и за виното, който може да коленичи, който може, който не може да си прави право. Господи Исусе, вярвам, че си си тук, на това събрание между нас. Твоите думи не могат да се променят. Където двама и трима са събрани в моето име, аз съм там посред тях. И ние сега сме събрани в Твоето име, за да си спомним. Да възпоменем Твоята смърт и да си спомним за Голготския кръст, на който беше изработено нашето спасение. Господи, ние съжаляваме, защото нашите грехове станаха причина да Ти бият, станаха причина да сложат търнен венец на главата Ти и да Ти се присмиват, да Те заплюват. Да Ти нанасах толкова много удари, някои са преброили 90 удара с бич. И този бич е бил направен от волски жили, на върха на които са били вързани, начупени
парчета от кости или парчета от олово. И това олово и тия кости са се сбивали в тялото ти. Забивали са се в гърба ти, в ръцете ти, в мускулите ти. И така твоето тяло е било накъсано заради нас, Господи, заради мен, Исусе, заради моите грехове и заради греховете на моите брати и сестри. И ти нареди това възпоменание на твоята смърт да става в твоето име. И сега ние сме се събрали да си спомним за твоята смърт. Да счупим и този хляб. И този хляб, който аз сега издигам пред теб, те моля да бъде преосъществен в твоето тяло. Ние не знаем как става, но го вярваме, Господи. Не знаем как става това, но го вярваме, защото не е възможно да ядеме плът. Но когато ям от тази частица хляб, аз вярвам като Мартин Лютер, че ям Твоето тяло. Аз вярвам към всички православни християни, които заявяват, че ядат Твоето тяло. И аз вярвам към всички уния католически свещеници, които когато ядат Твоето тяло, този хляб, вярват, че ядат Твоето тяло. Ето издигам този хляб и те моля да го осветиш, да го преосъществиш и да го направиш в Твоето тяло. Амин. Господи, всеки, който вземе трохичка от този хляб, Господи, молиме Те, да се вселиш в сърцето му. Амин. Да го изпълни с присъствието си. Амин. Да го пазиш от всякакъв грях и от Сатана, и от духа на Антихриста, и от духа на лъже пророка. И те молим, Господи, да приемеш това наше служение и това възпоменание за Твоята смърт преди толкова години на Голгота на кръста. Ти, в който грях не се намери, беше разпънат за нашите грехове, за нашите беззакония, за нашите неправди, за да можем и ние да имаме дял с Тебе, или както казва апостол Павел, да бъдем съпричастници и да се причастим към Твоето тяло, съпричастници да бъдем на Твоята слава, Господи. И нито един от тези, които участват в тази трапеза, ядат от този хляб и пият от това вино, нито един да не отсъства от сватбената вечера на Агнеца Божия. Защото го изповядваме и с вяра го приемаме, че ядеме Твоето тяло и пием Твоята кръв. Молиме Те, освети този хляб. Освети людите, които ще вземат от този хляб. Освети сърцата ни. Освети душите ни. Освети духовете ни. Освети умовете ни. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи. Молиме Те, освети този хляб и преосъществи го в Твое тяло Христово. Амин. Господи, слава да бъде на името Ти, ще изпитвам към Твоето тяло. Да ме не изгориш, Господи, защото Ти си огън, който пояжда и чистините. И затова Те моля, Господи, да се смилиш над мене грешника, защото се ужасявам при мисълта, че ще ям частица от тялото на Господаря на Вселената. Моля Те, Господи, да не ме изгориш, но да ми позволиш да взема с страх, с благоговение и трепет тая частица
и да я пазя, Господи, и тя да стане плът в моята плът. Слава да бъде нимито ти. Братя, раздайте на Бог семи, плате и аж Христовата плът и тя да стане плът в твоята плът. И заедно с този хляб взимаш тяло Христово. Амин. Вземете и раздайте на Божия народ. Да чета ли осми псалом? Шеста глава от Йоанна. След това Исус отиде отвъд морето Галилейско, сиреч Тивериадско, подире му вървеше множество народ, защото виждаше неговите чудеса, които правеше над болните. Исус се възкачи на планината и там седеше с учениците си. И приближаваше Пасха, празникът юдейски. А Исус, като дигна очи и видя, че множество народ иде към него, казва на Филипа: «Отде да купим хляб, за да ядат тия?» Та това казваше, за да го изпита, понеже сам знаеше какво щеше да направи. Филип му отговори: «Тям не ще стигне хляб за 200 динария, за да вземе всеки от тях по-малко». Един от учениците му, Андрей, брат на Симона Петра, му казва: «Тук е едно момченце, има 5 ечемичени хляба и 2 риби. Ала това що е за толкова души?» Исус рече: «Накарайте човеците си да насядат». А на това място имаше много трева. Тогава насядаха човеците на брой около 5000. Исус взе хлябовете и като възблагодари раздаде на учениците, а учениците на насядалите, тъй и от рибите, кой колкото искаше. И след като се наситиха, рече на учениците: «Съберете останалите къши, за да се не изгуби нищо». И от 5 ечемични хляба събраха и напълниха 12 коша къши, останали на тия, които ядоха. Тогава човеците, като видяха чудото, направено от Исуса, рекоха: «Това е наистина пророкът, който има да дойде на света». А Исус, като разбра, че възнамеряват да дойдат да го грабнат, за да го направят цар, пак се отдалечи от планината самичък. Когато пък се свечери, учениците му слязоха при морето. И като влязоха в кораба, потеглиха за отвъд морето в Капернаум. Беше се вече свечерило, а Исус не беше дошъл при тях. Морето се подигаше, защото силен вятър духаше. И когато бяха преплували до 25 или 30 стадии, виждат Исуса да ходи по морето и да се приближава към кораба. И се оплашиха, но той им рече: «Аз съм, не бойте се». Тогава искаха да го вземат в кораба и веднага корабът пристигна на брега, към който плуваха. На другия ден народът, който стоеше отвъд морето, видя, че там освен един кораб, в който бяха влезли учениците му, друг нямаше. И че Исус не беше влязал в кораба с учениците си, а учениците му сами бяха отплували. При това бяха дошли от Тивериада други кораби, близо до онова място, дето бяха яли хляб след Господнето благословение. И тъй, когато народът видя, че там няма Исуса, нито учениците му, влезе в кораби и преплува в Капернаум да дири Исуса. И като го намери отвъд морето, рече: «Морави, кога дойде тук?» Исус им отговори и рече: «Истина, истина ви казвам, дирите ме и за това, че видяхте чудеса, но за това, че ядохте от хлябовете и се наситихте. Трудете се не за храна тленна, а за храна, която пребъдва до живот вечен и която ще ви даде Син човечески, защото върху него е положил своя печат Отец Бог».
Тогава го попитаха какво да правим, за да извършим делата Божии. Исус им отговори и рече: делото Божие е това да повярвате в оногова, когото Той е пратил. А те му рекоха: каква личба даваш, за да видим и ти повярваме? Какво вършиш? Бащите ни ядоха мана в пустинята, както е писано. Хляб от небето им даде да ядат. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, не Моисей ви даде хляба от небето, а моят Отец ви дава истинския хляб от небето. Защото Божият хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. А те му казаха: Господи, давай ни всякога тоя хляб. Исус им рече: аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене, няма да огладнее, и който вярва в мене, няма да ожаднее никога. Но казах ви, че и ме видяхте и не вярвате. После ще продължи. Аз съм хляба, който слиза от небето. Ние ядохме от този хляб сега, а сега да коленичим и да се молим и за чашата, и да пием и от кръвта Христова. Господи, ето чашата с Твоята кръв. Ние вярваме в Твоите думи, че това е Твоята кръв. Ти каза: не трябва ли да изпия чашата, която Отец ми дава? А тая чаша беше смъртта. Трябваше да изпиеш страданията, да пролееш кръвта си заради мен и за моите брати и сестри. Амин. Сега ние си спомняме за Твоята смърт. Спомняме си за Твоите мъки, как течеше кръвта ти от пробитите ти ръце, от пробитите ти ръка, от ударите, с които те занесеха по гърба, от божественото ти чело, от търните и бодлите на търния венец. И тази именно кръв сега молим да бъде и тук, в тези чаши. От Твоята кръв, Господи, да капне в тия чаши, за да пиеме от тази кръв, която ни донесе живот. Ние всички сме недостойни. Нема праведен нито един, само Ти единствен си праведен, Господи. Но Те молиме, освети всички, които ще пият от тия чаша. Освети сърцата ни, освети умовете ни, освети духовете ни. Освети ни, Господи, освети сърцата ни да приемат тази кръв. И когато заедно с това вино пиеме от Твоята кръв и тя мине през нашите вени артерии и мине през нашето сърце, молим и Те, Твоята кръв да стане наша кръв. Амин. Нашата кръв да стане Твоя кръв. Амин. Твоето тяло да стане наше тяло. Амин. Нашите тела да станат Твое тяло, Господи. Алилуя. Алилуя. Благодарим. Благодарим и Ти, Господи, вярваме, че ни чуваш, защото усещаме Твоето присъствие. Слава да бъде. С ужас пристъпвам, но вярвам, че това са Твоите думи. Те не могат да бъдат променени. Който пие от моята кръв и яде моето тяло, има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. Амин. Затова пристъпвам с вяра, с страх, но и с вяра, че пия Твоята кръв заедно с това вино. Благодаря Ти, Господи. Слава да бъде ми. Брат Яне, вземи и пи. И вярвай, че това е истинската кръв Христова. Брат Кириле, вземи и пи. И вярвай, че с това вино пиеш от истинската кръв Христова. Раздай на брата ти и сестрите. Но казах ви, че и ме видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене, и който дохожда при мене, няма да го изпъдя вън. Защото слязох от небето не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая,
от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Оногова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Възроптаха против Него юдеите, задето рече, аз съм хлябът, слязал от небето. И казваха, на Тоя ли е, не Тоя ли е Исус, Йосифовият син, който баща и майка познават? Които? Как тогава той казва, слязох от небето? Исус им отговори и рече, не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил. И аз ще го възкреся в последния ден. У пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отца е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той е именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха мана в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето, който яде от този хляб, ще живее повеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки, как може тоя да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човешки и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден, защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живият Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Това е хлябът, слязъл от небето. Не както бащите ви ядоха маната и умряха. Който яде този хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха, тежки са тия думи, кой може да ги слуша. Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, речи им, това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човешки да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори плътта, нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са невярващи и кой ще го предаде. И рече, затова ви и казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде даден от моя Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Тогава Исус рече на 12-те, да не искате и вие да си отидете. Симон Петър му отговори, Господи, при кого да отидем, ти имаш думи за вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Исус им отговори, не аз ли избрах вас 12-те, но един от вас е дявол, говореше за Юда Симонов Искариот. Защото той, бидейки един от 12-те, щеше да го предаде. Алилуя! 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 Алилуя!
Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни во всяко добро дело, за да изпълнявате волята Му, да повърши у вас каквото Му е благо угодно, чрез Христа Исуса, Нему слава во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Yeah.